Увеличете на 99,95. Няма го! Не приема никакви входящи данни. Чън отметна глава, а косата й се плисна в черен гневен облак. Форд стоеше при останалите, точно зад Хейзелиас, Чеченичен и Сейнт Винсент, които бяха като приковани към клавиатурите си. Изображението в средата на визуализатора бе добило плътност и трептеше все по-бързо навън, и навътре се стрелкаха тъмночервени и пурпурни стрели, един жужащ кошер от светове, плътен, триизмерен. Изглеждаше едва ли не жив. Боже, неволноах на форт. Какво е това? Хакерски кот, сухо обясни Еделстейн, без дори да вдигне поглед от книгата си. Внезапно визуализаторът стана черен. О, не! Боже, не! Истена Хейзалиас. В средата на екрана се появи дума. Поздрави! Хейзелиас удари клавиатурата с ръка. Кучи син, компютърът замръзна. Оповести Чън. Долби се обърна към Чън. Изключи захранването. Рей. Веднага. Не, обърна се към него Хейзелиас. Нагоре до 100%. Да не си луд, извика Кен. Внезапно и съвсем неочаквано Хейзелиас възвърна спокойствието си. Кен, трябва да намерим грешния код. Прилича ми на паразитна програма. Движи се не е в главния компютър. Тогава къде е? Детекторите имат вградени микропроцесори. Движи се из детекторите. А това означава, че можем да го намерим. Можем да изолираме данните от всеки детектор и да го притиснем. Прав ли съм, Рей? Напълно. Блестяща идея. За Бога, възкликна Долби, сплувнало в пот лице. Караме на сляпо. Ако лъчите се отклонят, могат да преминат тук и да ни видят сметката на всички, да не говорим, че ще изпържат детектори на стойност 250 милиона долара. Кейт, попита Хейзелиас. С теб съм до край, Грегори. Вдигни до 100 рей, хладнокръвно нареди Хейзелиас. Добре, долби се метна към клавиатурата, но Хейзелиас му препречи пътя. Кен, чуй ме, бързо заговори той. Ако компютърът се срине, ще е нещо, което вече се е случвало. Контролиращата програма продължава да работи някъде отзад. Просто не можем да я видим. Дай ми 10 минути да проследя това нещо. Няма начин. Тогава 5 минути. Моля те. Това не е произволно решение. Моята заместничка е съгласна с мен. Ние отговаряме. Никой не отговаря за машината ми, освен мен. Задъхан, долби в пери поглед в Хейзелиас, после в Мърсър, а после се извърна с отпуснати край тялото ръце, но с свити и умруци без да се обръща, Хейзелия е сказа. Кейт, ще опитаме онова, което двамата с теб обсъдихме порано. Напечатай въпрос. Какъвто и да е. Да видим дали ще го накараме да проговори. Какъв е смисълът да задаваме въпроси по дяволите? Завъртя се долби. Това е паразитна програма. Може да успеем да проследим изходящите данни до източника. До логическата бомба. Долби го изгледа. Рей, ако даде изходящи данни, огледай детекторите и потърси сигнала, каза Хейзелиас. Ясно. Чън стана от мястото си и отиде пред друг компютър, където започна да пише. Другите стояха почти като парализирани, като изпаднали в шок. Форд забеляза, че Едълстей най сетне е оставил книгата, за да наблюдава, а по лицето му е изписан смътен интерес. Хейзелиас и Долби продължиха с блъсъка си, като Хейзелиас не му даваше достъп до контролното табло. «Поздрави и на теб», написа Кейт. Екранът от течни кристали над компютъра проблесна и после пак угасна. След това се появи отговор. «Радвам се, че разговарям с вас». «Отговаря», възкликна Кейт. «Улови ли това, Рей?», викна Хейзелиас. «Да, възбудено отвърначен. Имам сигнал от системата за изходящи данни». Прав беше. «Наистина, идва от детектор». Това е. Пипнахме го. Продължавайте. И ние се радваме, че разговаряме с теб, написа Кейт. Боже, какво да му кажа? Попитай кой е, каза Хейзелиас. Кой си ти? Написа Кейт. Поради липса на по-подходяща дума, аз съм Бог. Подигравателно сумтене от страна на Хейзелиас. Слабоумни хакери. Ако наистина си Бог, докажи го, написа Кейт. Нямаме достатъчно време. Начислила съм си число от 1 до 10. Кое е? Начислила си трансцендентното число и... Кейт вдигна ръце от клавиатурата и се облегна. Как върви, Рей? Провикна се Хейзелия с къмчън. Следя го. Продължавайте да пишете. Кейт изпъна рамене и се приведе, за да пише отново. А сега съм начислила число между 0 и 1. Числото на Чейтин Омега. В този момент Кейт рязко се изправи, и се дръпна от клавиатурата, вдигнала ръка към устата си. «Какво има?» – попита Форд. «Продължавай да пишеш!» – изкрещя Чън. Хейзелия се обърна към Форд. Уайман замести Кейт. Форд пристъпи към клавиатурата. «Ако си Бог!» «Тогава!» «Какво можеше да попита?» «Бързо дописа!» «Каква е целта на съществуването?» «Не ми е известна върховната цел!» «Следя го!» – провикна се Чън. «Това е!» Продължавайте. Прекрасно, напечата Форд, Бог, който не знае каква е целта на съществуването. Ако знаех, съществуването щеше да е безсмислено. Как така, ако краят на Вселената е заложен още в началото, ако ние сме просто насред детерминистично разгръщане на набор от първоначални условия, тогава Вселената би била безсмислено начинание. Добре, намеси се долбит да тихо и заплашително времето ви изтече. Искам си Изабела обратно. Кен, трябва ни още време, каза Хейзелиас. Долби се опита да го заобиколи, но физикът му препречи пътя. Още не. Почти успях, провикна Сечън. Дайте ми само минута за Бога. Не, заяви Долби. Ще изключа веднага. Как ли пък не, каза Хейзелиас. Мамка му, Айман, продължавай да пишеш. Обясни ми побърза да напише Форд. Ако някой е стигнал местоназначението си, защо му е да пътува? Ако знаеш отговора, защо ще задаваш въпроса? За това бъдещето е и би трябвало да бъде напълно скрито дори от Бог. В противен случай, съществуването не би имало смисъл. Това е метафизичен аргумент, а не физичен, написа Форд. Физичният аргумент е, че нито една част от Вселената не може да изчислява неща, които са по-бързи от самата Вселена. Вселената предсказва бъдещето толкова бързо, колкото може. Долби се опита да се стрелне по край физика, но той отново се премести в страни и му препречи пътя. Продължавайте да пишете, почти стигнах. Провикна се чън, надвесена над клавиатурата и тракайки като обезумяла по нея. Какво е Вселената? Написа Форд, подбирайки въпроса случайно. Кои сме ние? Какво правим тук? Долби се стрелна напред, и изблъска Хейзелиас. Физикът залитна, но бързо се опомни, метна се на гърба на инженера и го дръпна от таблото с изненадваща сила. Да не си луд, кресна долби, докато се опитваше да се му се изкубне. Ще съсипеш машината ми. Двамата мъже се сборичкаха, а дребният физик увисна като маймуна на широкия гръб на инженера. После тежко се стовариха на пода и шумно събориха един стол. Другите бяха застинали и наблюдаваха схватката. Никой не знаеше какво да направи. Смахнато копеле, крес на долби, претърколи се по пода и се опита да се освободи от неистово вкопчилия се в него физик. Логическата бомба продължаваше да дава данни на екрана на визуализатора. Вселената представлява едно огромно, несводимо до нищо и продължаващо изчисление, насочено към състояние, което не познавам и не мога да познавам. Целта на съществуването е да се достигне това крайно състояние. Но това крайно състояние е загадка за мен и така трябва да бъде, защото ако знаех отговора, какъв смисъл щеше да има всичко. Пусни ме, извика Долби. Някой да ми помогне, кресна Хейзелиес. Не му позволявайте да докосне таблото. Какво имаш предвид под изчисление? Напечата Форд. Че ние всички сме вътре в някакъв компютър, под изчисление разбирам мислене. Цялото съществуване, всичко случващо се е Божи промисъл. Падащото листо, вълната на брега, колапсът на звезда. Това съм просто аз, мислейки. Пипнах го, победоносно извикачен. Аз, чакайте, какво подяволите? Какво си мислиш? Написа Форд. С едно последно извиване на тялото долби се отскубна от Хейзелиес и се метна към контролното табло. Не, извика Хейзалиас. Не я изключвай. Чакай. Долби се облегна задъхан. Начало на режима на изключване. Мелодичният звук, който изпълваше стаята, започна да заглъхва, а екранът пред форт примигна и думите се разпаднаха. Съвсем за кратко зърна някаква странна форма, която прелетя и изчезна в една точка в средата на екрана, който след това огасна. Хейзелис свира мене и спа на дрехите си, отупа прахта от дрехите си и спокойно попита Чън. Рей, улови ли го? Чън го погледна с безизразно лице. Рей, да, улови го. Е, от кой процесор идва? От никой. В стаята се възцари тишина. Как така от никой? Идваше директно от снула. Какво говориш? Каквото казах. Данните идваха направо от дупката във време пространството в снула. В смаяното мълчание Форд се обърна към Кейт. Тя стоеше съвсем сама и неподвижна в задната част на мостика. Бързо се приближи към нея и я заговори тихо. Кейт, добре ли си? То знаеше. Прошепна тя с пребледняло лице. То знаеше. Ръката й потърси неговата и разтреперана я стисна. Понятие от теоретичната физика явява се в теорията за суперструните и е свързано с идеята, че пространството има повече от четири измерения. Нула браната е частица, Браната е струна, две браната е мембрана и така нататък. Бележка на редактора. Култов филм на Стенли Кубрик по романа на Кларк. Смятан за един от най-великите филми на всички времена. Бележка на редактора. И равно 2.7828. Реално, и рационално и трансцендентно число. Основа на естествените логаритми. Наричано още Константа на Непер. Играе важна роля в интегралното и диференциално смятане. Бележка на редактора: Еди излезе от караваната, метнал кърпа през рамо и понесъл принадлежностите си за бръснене, и погледна към кашоните с несортирани дрехи, пристигнали през седмицата. След средношното си пътуване до платото не бе могъл да спи и през по-голямата част от нощта остана в интернет, където посещаваше нощните християнски стаи за разговор. Натисна помпата няколко пъти, улови студената вода с ръка и наплиска лицето си в опит да се посъвземе. Заради липсата на сън в главата му се носеше някакво жужене. Насъпониса се и се избръсна, изплакна браснача в мивката и хвърли водата на пясъка. Наблюдава я как попива и на повърхността остава засъхваща пяна. Внезапно това му напомни за кръвта на Лоренцо. Обзе го паника и с усилие прогони образа. Бог беше покусил Лоренцо, не той. Не беше виновен, такава бе Божията воля. А Бог никога не правеше нищо без цел. Целта сега включваше и проекта Изабела, и Хейзелиес. Хейзелиес установи, че превърта в съзнанието си срещата им от предния ден. Почервеня при спомена и ръцете му затрепериха. Не спираше да си повтаря отново и отново какво още би могъл да каже, а с всяко повторение речта му ставаше по-дълга, по-красноречива, поизпълнена със справедлив гняв. Пред всички Хейзелия е сгубе нарекал насекомо микроб, защото беше християнин. Този човек беше пример за всичко, което не бе наред в Америка. Беше върховен жрец в храма на светския хуманизъм. Погледът на Еди се плъзна към кашоните, които бяха пристигнали предишния ден. След като Лоренцо вече го нямаше – беше му се струпала много повече работа. Четвъртък беше денят за дрехите, когато той раздаваше безплатно облекло на индианците. По интернет раз се бе договорил с 5-6 църкви в Арканзас и в Тексас да събират носени дрехи и да му ги изпращат, за да ги разпределя сред нуждаещите се семейства. С джобното си нощче Еди отвори най-горния кашон и започна да сортира жалките парцали, като отделяше някой чифт джинси, някоя яке и ги окачваше на закачалки или ги подреждаше по пластмасовите маси под плевнята. Работеше на утринния хлад, сортираше, окачваше, сгъваше. Зад него се извисяваше величественият силует на червеното плато, пурпурно на светлината на ранното утро. Мислите му продължаваха да кръжат край Хейзелияс и да превъртат случилото се отново и отново. Бог му беше показал какво може да причини на богохулник като Лоренцо какво повече можеше да направи срещу Хейзелис. Погледна към очертаващия се зад гърба му смътно заплашителен силует на платото и си спомни мрака от предишната нощ. Самотата, пустотата. Бръмченето и пукота на далекопроводите, мирисът на озон. Усещаше там присъствието на сатаната. Издайнически облак на хоризонта подсказа за приближаващо превозно средство. Примижа срещу изгряващото слънце и скоро от прахта се появи пикап, който ревеше и се движеше на тласъци по осеяния с дубки път. После рязко спря. Отвътре излезе едра индианка, следвана от две момчета. Едното носеше пушка от междузвездни войни, а другото – узи. Шмугнаха се в лободата и се престориха, че се стрелят взаимно. Раз проследи с поглед и си помисли за сина си, който растеше без него, а от това вътрешният му гняв нарасна. Здравейте, пасторе, как сте? бодро поздрави жената. Поздрави в името на Бога, Мюриел, каза Еди. Какво имате днес? Разгледай. Погледът му се плъзна към двете момчета, които се целеха едно в друго и зад храстите градински чай. Звънецът, който беше монтирал извън караваната, издранча, които означаваше, че го търсят по телефона. Втурна се вътре и затърси слушалката сред купчените книги. Ало! Задъхано се обади той почти никога не го търсеха по телефона. Пастора Раседи обаждаше се преподобният Дон Спейц. Добро утро, преподобни Спейц. Бог да ви. Питах се дали сте погледали наоколо, както ви помолих. Да, преподобни. С нощи се върнах на платото. Къщите и селото бяха съвсем пусти. И трите далекопровода жужаха от високо. Напрежение. Направо ми штръкнаха косите. Наистина ли? После около полунощ чух, Нещо като вибрация или напев, което се разнасяше изпод земята. Продължи 10 минути. Успя ли да прескочиш охранителната ограда? Аз не се осмелих. Още едно сумтене и продължително мълчание. Еди чуда пристигат още пикапи и някой да го вика по име. Не му обърна внимание. Нека ти обясня какъв е проблемът, каза Спейц. Утре вечер в 6 часа е токшоуто ми, Америка на кръглата маса а гостът ми е физик от Университета Либърти. Трябва да науча нещо ново за проекта Изабела. Разбирам, преподобни. Както ти казах и онзи ден, трябва да изровиш нещо добро. Ти си моят човек на място. Самоубийството е начало, но не е достатъчно. Трябва ни нещо, което да оплаши хората. Какво наистина правят там? Изтича ли радиация, както е според слуховете, за които ми спомена? Ще взривят ли земята? Няма как да знам. Точно там е въпросът, раз. Отиди и разбери. Направи някое дребно нарушение, престъпи човешките закони, за да послужиш на Божиите. Разчитам на теб. Благодаря ви, преподобни. Благодаря ви. Ще го направя. След разговора пастор Ръс отново излезе на ярката слънчева светлина и се приближи към мястото, където 5-6 човека разглеждаха дрехите, предимно самотни майки и деца. Той вдигна ръце, Приятели, съжалявам, но трябва да спрем. Изникна нещо. Разнесе се недоволно мърморене и Еди се почувства зле. Знаеше, че някои майки идват от много далеч въпреки цената на бензина. След като си тръгнаха, Еди окачи табела, че раздаването на дрехи се отменя и се качи в пикапа. Погледна към датчика за горивото. Една осма от резервуара не беше достатъчно, за да се изкачи на платото и да се върне. Извади портфейла си и установи, че вътре има 3 долара. Вече дължеше няколко стотин долара на бензиностанцията. В блугап и почти толкова в рафрок. Моляше се да успее да стигне до Пиньон и да зареди там с надеждата да му налеят на кредит. Беше почти сигурен, че ще го направят. Навахо бяха винаги готови да ти заемат пари. Нямаше смисъл да ходи при Изабела през деня. Щяха да го видят щеше да тръгне по залез да скрие пикапа зад на Кайрок и да поразгледа в тъмното. А междувременно, може би в Пиньон, щеше да успее да научи още нещо за самоубийството на платото. Пое си въздух дълбоко и доволно. Най-сетне Бог го бе призовал. Грегори Норт Хейзелиас, този жлъчен ненавистник на Христос, трябваше да бъде спрян. 28. Форд се разположи в старо кожено кресло въгъла на стаята за отдих и наблюдава, как пристигат останалите от бункера изтощени и отчаяни. Първите лъчи на Слънцето се показаха косо от хоризонта и проникнаха през източните прозорци на постройката, като изпълниха стаята с златиста светлина. Хората мълчаливо, изблуждаещи погледи се отпускаха по столовете. Хейзелияс влезе последен. Приближи към камината и разпали жаравата от предварително накладения огън. После и той се отпусна на стол. Поседяха мълчаливо известно време, чуваше се само пукането на огъня. Най-накрая Хейзалия сбавно се изправи. Всички погледи се насочиха към него. Той огледа хората един след друг, клепачите на сините му, очи бяха порозовели от умора, устните му бяха побелели от напрежението. Имам план. Съобщението му беше посрещнато с мълчание. Мазгата от един пън и съска в камината и всички подскочиха. Утре по обяд ще направим още една проба, продължи Хейзелиас, на 100% мощност. Важното е следното. Няма да прекъсваме опита, докато не проследим хакерския код до източника му. Кен Долби извади кърпичка и изтри лицето си. Виж, Грегари, ти едва не разби машината ми. Не мога да позволя да се случи отново. Прав си, Кен, сведе глава Хейзелиас. Дължат ти извинени. Знам, че понякога изисквам твърде много. Бях гневен и отчаян. Държах се като луд. Извини ме, протегна ръка той. След малко долби я пое. Приятели, да, разбира се, увери го долби. Но това не променя факта, че няма да позволя повече опити на 100% мощност, докато не оправим проблема с Малуера. А как предлагаш да оправим проблема без опити на 100% мощност? Може би е настъпил моментът да признаем провала си и да докладваме във Вашингтон. Те да го оправят. Последва продължително мълчание, докато най-сетне не се обади Хейзелиес. Някой друг да има мнение. Мелиса Коркоран се обърна към Дулби. Кен, ако сега признаем, че не сме успели, това ще съсипе кариерата на всеки от нас. Не знам за останалите, но за мен това бе шанс, какъвто животът предлага само веднъж. За нищо на света няма да допусна да ми се изплъзне. Други мнения, попита Хейзелис. Рейчен се изправи, а ниското и тяло бе почти толкова високо, колкото седналите. Официалният жест на изправенето обаче му придаде допълнителна тежест. Аз имам мнение. Отраснала съм в задната част на китайски ресторант в Кълвър Сити в Калифорния. Майка ми се претрепваше от работа, за да може да ме изпрати в колеж и после в университет. Гордея се с мен, защото успях в тази страна. И ето ме тук. Целият свят ни гледа гласът и потрепери. По-скоро ще умра, отколкото да се откажа. Ето това исках да кажа. По-скоро ще умра. Рязко седна. Уордло наруши неловкото мълчание. Знам как постъпват в Министерството на енергетиката. Ако докладваме за проблема сега, ще ни обвинят, че сме го крили. Може дори да повдигнат обвинение. Обвинение ли? Обади се и днес от дъното на стаята. За Бога, Тони не става и смешен. Напълно сериозен съм. Това си е чисто паникьорство. Пребледнялото лице на Инес противоречеше на небрежния му тон. Бързо огледа всички около масата. Дори да си прав, аз съм само психолог на групата. Нямам нищо общо с решението за премълчаване на информация. Да, но и ти не докладва, отбеляза Лордлус при свити очи. Не се заблуждавай, и ти ще си в кюпа с останалите. В настаналата тишина се чу свърченето на птички. Кой е съгласен с Кен? Попита най-сетне Хейзелиес. Че трябва да се признаем за победени и да докладваме за проблема във Вашингтон. Никой не се съгласи. Кен се огледа. Помислете за риска, възкликна той. Може да разрушим Изабела. Не можем просто да я надуем максимално и да оставим да става каквото ще. Точно така, Кен, съгласи се Хейзелиас. Планът ми взема това предвид. Искаш ли да го чуеш? Това не значи, че ще се съглася. Напомни му долби. Ясно. Както знаете, всички съоръжения на проекта, Изабела, се управляват от 3 BMP 5595 сървъра. Последна дума на техниката. Ти лично ги избра, Кен. Те контролират телекомуникациите, имейла, вътрешната мрежа и още други неща. Това е изключително огромна компютърна мощност. С тях можем да управляваме дори Пентагона. Идеята ми е да ги преконфигурираме като помощна система на Изабела. Той се обърна към Чън. Възможно ли е? Така мисля. Тя се обърна към Еделстейн. Ти какво смяташ, Алон? Той кимна бавно. Как точно предлагате да го направим? Попита Долби. Най-големият проблем е защитната стена, каза Чън. Ще трябва да прекъснем всички връзки с външния свят. Включително телекомуникацията. Стационарните и мобилните ни телефони ще се изключат. След това ще съберем сърварите и ще ги свържем директно с Изабела. Постижимо е и няма да имаме комуникация с външния свят. Никаква, докато Изабела работи. Защитната стена е непробиваема. Ако софтуерът, който управлява Изабела, усети каквато и да е връзка с външния свят, той се изключва по съображение за сигурност. За това трябва да прекъснем цялата комуникация. Кен долби за барабани с пръсти по масата и се намръщи. с огледа хората. Някой друг. Погледът му се спря на Кейт Мърсър, която седеше отзад и не участваше в разговора. Кейт. Някакво мнение. Мълчание. Кейт, добре ли си? То знаеше. Едва чуто прозвуча гласът ти. Поредното мълчание. След това Коркоран се обади бодро. Е, това може би не е толкова странно, колкото изглежда. Явно си имаме работа с програма, която прилича на Елайза. Някой спомни ли си Елайза? Старата програма на Фортран от 80-те, която разговаряше с човек като психоаналитик, нали? Попита Чечени. Точно така, потвърди Коркоран. Програмата беше съвсем проста. Превръщаше всичко казано от човека във въпрос. Ако напишеш майка ми ме мрази. Илайза пита, защо твърдиш, че майка ти те мрази. Лесно програмиране с голям ефект. Това не беше като Илайза, възрази Кейт. Това нещо наистина знаеше какво си мисля. Всъщност е доста елементарно. Заяви Мелиса и я изгледа високомерно и небрежно. Хакерът, създал тази логическа бомба, знае, че сме група учени теоретици, нали? Знае, че не разсъждаваме като обикновените хора. Затова, ако му кажеш, намислил съм си число от 1 до 10, хакерът вече е допуснал, че някой ще зададе подобен въпрос. Съобразил е, че не е нужно да си си намислил цяло число, нито дори рационално число. Не, съобразил е, че имаш предвид всички числа от 1 до 10. А кои са най-интересните числа от 1 до 10? Или пи, или и, само че от двете и е позагадачно. Тя се огледа наоколо сияеща, а следващото, което позна, и тук въжи същото кое е несъмнено е най-странното число между 0 и 1. Много просто. Константата на Чейтин, Омега. Нали така, Алан? Алан Еделстейн съвсем леко кимна с глава. Мелиса се обърна към Кейт с сияйна усмивка. Виждаш ли? Глупости. А, а, значи смяташ, че сме разговаряли с Бога. Не говори глупости, раздразнително каза Кейт. Казвам само, че то знаеше. Обади се Рейчън. Вижте, не искам да създавам напрежение, но проследих изходящите данни чак до центъра на Снула. Не идваха от детектор, нито от който и да е хардуер. Идваха точно от странния облак с данни вътре в скъсването на пространство времето в Снула. Рей, знаеш, че това не може да е вярно? Обади се Хейзелиас. Казвам ви какво видях. Този облак с данни бълваше бинарен код, право в детекторите. Освен това, имаше излишък от енергия, от снула се излъчваше повече енергия, отколкото вкарвахме. Ето ги изчисленията. Побутна тя една папка към Хейзалиас. Невъзможно. Не може да се случи. Добре, тогава ти прави изчисленията, разпери ръце, Рей. Точно за това трябва да направим опита, настоя Хейзалиас, но не под натиск, не заради крайен срок. Трябва да направим такъв опит, който да даде на Рей нужното време, за да проследи наистина тази логична бомба. Бях вързан за трета конзола по време на разговора. Някой да го е записал. Искам да видя какво точно е избълвал малуерът. Какво значение има? Попита Хейзелиас. Просто съм любопитен, свира мене Едълстейн. Някой да е протоколирал, огледа хората си Хейзелиас. Имам го някъде, принтира се заедно с данните, каза Чън, порови се и с някакви листове и извади един. Хейзелиас го взе, Прочети го гласно, каза Сейнт Винсент. И аз не проследих по-голямата част. И аз, обади се Тибудо. Другите също се съгласиха. Хейзалия се прокашля и зачете Делово. Поздрави! Поздрави и на теб! Радвам се, че разговарям с вас. И ние се радваме, че разговаряме с теб. Кой си ти? Поради липса на по-подходяща дума, аз съм Бог. На това място Хейзалия направи пауза като пипна копелето, което е пуснало това чудо в системата, ще му откъсна топките. Тибодо се изсмя нервно. Откъде знаеш, че не е жена? Попита Коркоран. След малко Хейзалия продължи. Ако наистина си Бог, докажи го. Нямаме много време. Намислила съм си число от 1 до 10. Кое е? Намислила си трансцендентното число и. А сега съм намислила число между 0 и 1. Числото на Четин, Омега. Ако си Бог, тогава каква е целта на съществуването? Не ми е известна върховната цел. Прекрасно, Бог, който не знае каква е целта на съществуването. Ако знаех, съществуването щеше да е безсмислено. Как така? Ако краят на Вселената е заложен още в началото, ако ние сме просто насред детерминистично разгръщане на набор от първоначални условия, тогава Вселената би била безсмислено начинание. Обясни ми! Ако някой е стигнал местоназначението си, защо му е да пътува? Ако знаеш отговора, защо ще задаваш въпроса? За това бъдещето е и би трябвало да бъде напълно скрито дори от Бог. В противен случай съществуването не би имало смисъл. Това е метафизичен аргумент, а не физичен. Физичният аргумент е, че нито една част от Вселената не може да изчислява неща, които са по-бързи от самата Вселена. Вселената предсказва бъдещето толкова бързо, колкото може. Какво е Вселената? Кои сме ние? Какво правим тук? Вселената представлява едно огромно, несводимо до нищо и продължаващо изчисление, насочено към състояние, което не познавам и не мога да познавам. Целта на съществуването е да се достигне това крайно състояние. Но това крайно състояние е загадка за мен. И така трябва да бъде, защото ако знаех отговора, какъв смисъл щеше да има всичко? Какво имаш предвид под изчисление? Че ние всички сме вътре в някакъв компютър. Под изчисление разбирам мислене. Цялото съществуване, всичко случващо се е Божи промисъл. Падащото листо, вълната на брега, колапсът на звезда. Това съм просто аз, мислейки. Какво си мислиш? Хейзелия свали листа. Това е всичко записано. Наистина е невероятно, промърмори Еделстейн. На мен ми прилича на глупостите на Нью Ейдж, заяви Инес. Това съм просто аз, мислейки. Според мен усещането е детинско. Точно каквото можеш да очакваш от типичен компютърен хакер с недоразвити социални умения. Така ли смяташ? Попита Еделстейн. Със сигурност. Тогава позволи ми да изтъкна, че този малуер поне за сега премина теста на Тюринг. Теста на Тюринг ли? Не може да не знаеш за него, примигна на среща му Еделстейн. Извинете, че съм само един психолог. Основната статия за теста на Тюринг беше публикувана в психологическото списание Mind. Лицето на Инес доби празно професионално изражение. Алан, може би трябва да се замислиш защо изпитваш толкова силна нужда да се доказваш. Тюринг е един от гениите на 20 век, продължи Алан. Идеята за компютър му е хрумнала още през 30-те години. По време на Втората световна война е разгадал кода на германската енигма. След войната, отношението към него е отвратително поради. Факта, че е бил хомосексуалист и той се самоубива, като изяжда отровна ябълка. Сериозно нестабилна личност. Намръщи се Инес. Твърдиш, че хомосексуалистите са нестабилни, така ли? Не. Разбира се, че не, побърза да поясни Инес. Имах предвид начина по който се е самоубил. Тюринг е спасил Англия от нацистите. Без него британците щяха да изгубят войната. А Англия му се е отблагодарила с жестоко преследване. При тези обстоятелства, според мен, самоубийството не е. Нелогично. А що се отнася до начина? Той е чист, ефикасен и с символика. Лицето на Инес пламна. Алан, ще ти бъдем благодарни, ако стигнеш до същността. Алан продължи гладко. Тестът на Тюринг е опит да се намери отговор на въпроса «Може ли една машина да мисли?» Предложението на Тюринг е следното. Човек съдия влиза в писмен разговор с две същини, които не вижда – човек и машина. Ако след продължителен разговор съдията не може да различи машината от човека, тогава може да се каже, че машината е интелигентна. Тестът на Тюринг се е превърнал в стандартна дефиниция на изкуствения интелект. Всичко това е много интересно, каза Инес. Обаче, какво общо има с нашия проблем? Тъй като не сме постигнали нищо, което да се приближава към изкуствения интелект, дори и при най-мощните суперкомпютри, според мен е забележително, че някакъв малуер, вероятно няколко хиляди реда с капан код, може да издържи теста на Тюринг, посочи той към разпечатката от разговора. При това по толкова абстрактна тема, като Бог и смисъла на живота. Ето за това смятам, че не е детинско, ни най-малко. Той скръсти ръце и се огледа. И точно за това ще направим още една проба, заяви Хейзелиас. Трябва да го накараме да говори, за да може Рейчен да проследи източника. Хората потънаха в креслата си. Никой не продума. Е, направих предложение. Обсъдихме го. Хайде да гласуваме. Ще сразим ли утре тази логическа бомба или не? колебливи кимвания и неопределено съгласие. Утре е протестният поход. Обади се Форд. Не можем да отлагаме повече, заяви Хейзелиес. Строго се вгледа в лицата на хората един по един. Е, вдигнете ръка. Ръцете се вдигнаха една по една. След известно колебание и Форд вдигна ръка. Само ръката на Долби остана долу. Не можем да го направим без теб, Кен, тихо каза Хейзелиес. Изабела е твое творение пауза, после да уби изрога. Добре, мамка му. Ще участвам. Единодушно, оповести Хейзелиес. Започваме теста утре по обяд. Ако всичко мине добре, на смрачаване ще бъдем на 100% мощност. После ще разполагаме с цяла нощ да проследим и да унищожим този малуер. А сега да се опитаме да поспим. Когато Форд се запъти обратно през полето, в главата му отекваше фразата на Кейт. То знаеше. То знаеше. Малициол софтвере. софтвер е. Злонамерен компютърен софтуер, Вирус. Логическа бомба. Бележка на редактора. Докато вървеше към къщата си, Форд чу някой да го вика по име и се извърна. Ниската и слаба фигура на Хейзелия скрачеше през полето към него. Сигурно събитията през последната нощ са те шокирали, каза директорът и тръгна в крак с него. Така е. Какво мислиш? Хейзелия слеко наклони глава и изгледа Форт Косо. Погледът му беше като микроскоп. Мисля, че сами сте се притиснали въгъла, като не сте докладвали веднага. Станалото, станало. Изпитвам облегчение, задето Кейт ти е казала. Не ми харесваше да те мамя. Надявам се, разбираш, защо не ти се доверихме по-рано. Форт кимна. Знам, че си уверил Кейт, че ще го запазиш в тайна. Каза Хейзелиас и направи многозначителна пауза. Форд не се осмели да отговори. Вече не си вярваше, че е добър лъжец. Имаш ли малко време? Попита Хейзелис. Искам да ти покажа индианските останки нагоре в долината, на които се дължи цялото противоречие. Така ще имаме възможност да поговорим. Пресякоха пътя и тръгнаха по пътека през канадските тополи, придвижвайки се бързо нагоре по пресъхналото речно корито в дарето, което се разклоняваше от Накайош. Форт усети как тялото и сетивата му се съживяват след изтощителната нощ. Стените от пясъчник от двете страни на дарето се стесняваха, докато вълничките и извивките, вдълбани в мекия камък от порой в древността, се доближиха толкова, че можеше да ги докосне. На тръба се понесе царски орел. Размахът на крилете му беше широк, колкото ръста на Форт, и двамата спряха, за да го погледат. След като птицата с широки спирали се изгуби от поглед, Хейзелиас го докосна по рамото и му, посочи нагоре в каньона. На около 15 метра по полегата стена от пясъчник се виждаха руини от обиталища на индианците анасази, вклинени в една ниша. До тях водеше древна пътека и сечена в скалите. Като млад бях арогантно нищожество, тихо заговори Хейзелиас. Мислех се за по-умен от всички останали. Смятах, че това ме прави по-добър човек, по-стойностен от хората с обикновен интелект. Не знаех в какво вярвам и не давах пет пари. Живеех бурно и събирах доказателства за качествата си. Нобелова награда, наградата Филдс, почетни степени, отличие, купища пари. Гледах на другите като на статисти във филма, в който звездата бях аз. И тогава се запознах с Астрид. Замълча, когато стигнаха в началото на старата пътека нагоре по скалата. Астрид е единственият човек на земята, когато истински съм обичал и който ме извади от пашкула ми. И после умря. Млада и жизнена, падна покосена в прегръдките ми. След като си отиде, имах чувството, че това е краят на света. Замълча. Трудно е да го опишеш на човек, който никога не го е преживявал. Аз съм го преживявал, каза Форд, едва ли не неосетно. Страховитата студенина на загубата отново обви сърцето му и го скова. Хейзелия се облегна с ръка на пясъчника. Изгубил си жена си. Форт Кимна. Чудеше се защо ли разговаря за това с Хейзелиас, след като не се разкриваше дори пред психоаналитика си. Как се справи? Не съм се справил. Избягах в манастир. Хейзелиас се приближи още малко. Религиозен ли си? Ами, не знам. Смъртта и разклати вярата ми. Трябваше да разбера къде съм, в какво вярвам. И, колкото повече опитвах, толкова по-несигурен ставах. С радост установих, че никога няма да съм сигурен. Че не ставам за истински вярващ. Може би нито един рационален и интелигентен човек не може да бъде напълно сигурен във вярата си, заяви Хейзелес. Или пък в липсата на вяра, както е в моя случай. Кой знае, може би Бог, в който. Вярва Еди, наистина е някъде там, горе, отмъстителен, садистичен, склонен към геноцид, готов да изпепели всеки, който не вярва в него. А ти как се справи, когато съпругата ти почина? Попита Форд. Реших в замяна да дам нещо на света. И понеже съм физик, ми хрумна идеята за Изабела. Жена ми казваше, ако най-умният човек на света не може да разбере как сме се появили, тогава кой може? Изабела е опитът ми да отговоря на този въпрос и на много други. Това е моето верою. На едно малко огряно от слънцето място Форд забеляза в копчило се в скалата Гущерче. Над главите им все още кръжеше царският орел, а пронизителният му писък отекваше между скалите. Уайман, продължи Хейзелиас, ако тази работа с хакера се разчуе, ще съсипе проекта Изабела и кариерата на всеки от нас и ще върне американската наука едно поколение назад. Разбираш го, нали? Форд не каза нищо. От все сърце те моля да не разкриваш проблема, докато нямаме възможност да го разрешим. Това би съсипало всички ни, включително и Кейт. Форд го изгледа остро. Да, забелязвам, че помежду ви става нещо, продължи Хейзалияс. Нещо хубаво. Нещо свято, ако мога да използвам тези дума. Само да беше вярно, помисли си Форд. Дай ни още 48 часа, за да решим проблема и да спасим проекта, Изабела умолявам те. Форд се запита дали този сериозен нисичек мъж знаеше или се бе досетил каква е истинската му мисия. Като че ли да? 48 часа, тихо повтори Хейзелиас. Добре, съгласи се Форд. Благодаря ти, отвърна Хейзелиас с дрезгав от глас. А сега да се качваме. Форд се хвана за изсечените в скалата стъпала и запълзя бавно след Хейзелиас нагоре по опасната пътека. Времето беше износило и загладило каменната стълба и ръцете и ходилата му трудно се удържаха върху нея. Когато стигнаха до руините, спряха върху издатината пред входа, за да успокоят дишането си. Виж, посочи Хейзелия с към мястото, където древен обитател на дома бе замазал каменната стена, скал. Повечето от мазилката се бе изронила, но близо до дървения трегер в изсъхналата, кал ли чаха отпечатъци от пръсти и ивици. Ако се вгледаш по-добре, Можеш да различиш спираловидните извивки в отпечатъците, отбеляза Ейзелияс. От преди хиляда години са, но само това е останало от онзи човек. Извърна се към хоризонта. Такава е смъртта. Един ден изведнъж – прас. Всичко изчезва. Спомени, надежди, мечти, любов, собственост, пари. Близките и приятелите ни проливат по някоя сълза, отслужват литургия и продължават живота си. Превръщаме се само в няколко избеляващи снимки в албума, а после умират и онези, които ни обичат, също и тези, които обичат тях, и скоро дори споменът за нас изчезва. Сигурно си виждал онези стари албуми с снимки в антикварните магазини, пълни с хора, облечени с дрехи от 19 век мъже, жени, деца. Вече никой не знае кои са. Като човека, оставил този отпечатък. Изчезнал и забравен. И какъв е смисълът? Ще ми се да знаех, каза Форд. Въпреки растящата топлина, докато се спускаха обратно, Форд усети ледени тръпки, разтърсен до дън душа от усещането за собствената си смъртност. 30. Когато се прибра къщата си, Форд заключи вратата, дръпна пердетата, извади куфарчето си от кабинета и нагласи комбинацията. Спи, глупако, спи, крещеше тялото му. Вместо това, извади от куфарчето лаптопа и бележката на Волконски. Това бе първата му свободна минута, за да се опита да дешифрира бележката. Настани се на леглото с кръстосани крака, облегнал гръб на дървената табла и сложи компютъра в скута си. Влезе в хексадецимален редактор и започна да печата цифрите и буквите в файл с данни. Трябваше хексадецималният код да бъде вкаран в машината, преди да може да работи с него. Възможно беше кодът да е какво ли не. Кратка компютърна програма, файл с данни, текстови файл, малка картинка, първите няколко ноти от Пета симфония на Бетховен. Възможно бе дори да бъде частен ключ РСА, при това непотребен, защото от ФБР бяха взели компютъра на Волконски. Форд задряма, Катурна се напред и изрита компютъра. Събуди се и отиде в кухнята да направи кафе не беше спал почти 48 часа. Тък му сипваше последната лъжица във филтъра, когато усети пробождане в корема и се сети колко много кафе поглъщаше от дни. Бутна кафе машината настрани, порови и шкафа и някъде в дъното на пипа зелен чай. Две пакетчета, запарени за 10 минути, и после се върна в спалнята с чаша от зеленикавата течност. Докато продължаваше да вкарва кода, погълна горещия горчив чай. Искаше му се да свърши бързо, преди да слезе в Блекхурс, за да поговори с Бигей за последен път преди протестния поход, очите му се замъглиха, докато шареха напред-назад от екрана към листа, а и непрекъснато си откриваше грешки. Застави се да намали темпото. В 10 и половина приключи. Облегна се и свари файла с данните с бележката. Като че ли всичко беше наред. Съхрани файла и пусна хексадецимален бинарен модул за конвертиране хексадецималният код веднага се показа като бинарен файл, огромна поредица от единици и нули. Тласкан от интуицията си, той активира бинарния с модул за конвертиране и за негова изненада на екрана се появи съобщение в прав текст. Който и да си, поздравление! Ха-ха! Коефициентът ти за интелигентност е малко по-висок, отколкото на обикновения идиот. И така! Ще разкарам кльощевия си задник от тази скапана лудница и ще се прибера у дома. Ще се настаня пред телевизор с бутилка ледено-студена водка и ще гледам как маймуните в зоопарка удрят по пръчките на клетките. Ха-ха! И може би ще напиша дълго писмо на Леле Наташа. Знам истината, глупако. Прозрях я в лудостта. За да ти докажа, ще ти дам само едно име. Джоблиц. Ха-ха! П. Волконски. Форд прочете бележката два пъти и се облегна. Долавяше несвързания и маниакален тон на човек, който губира съдъка си. Каква лудост имаше предвид той? Малуерат. Изабела? Самите учени? Защо бе скрил съобщение посредством код, а просто не бе оставил бележка? Пък и този джоблиц. Форд пусна името в Google и получи милион попадения. Разгледа първите и не откри очевидна връзка извади сателитния телефон от куфърчето си и впери поглед в него. Беше подвел локулт. Не беше го излагал. А вече бе обещал и на Хейзелиас, че няма да споменава за Малуера. Мамка му, защо си бе въобразил, че след две години в манастир ще успее просто ей така да се върне към лъжите и измамите от годините си на работа в Цере, у, можеше поне да каже на Локулт за бележката. Възможно бе дори Локулт, да има някаква представа за този загадъчен джоблиц. Набра номера. Не си се обаждал повече от 24 часа. Сърдито се обади Лукут, без да си прави труда да отправи обичайните поздрави. Какво прави? Онази вечер намерих бележка от Волконски, за която сигурно искаш да знаеш. Защо не я спомена вчера? Беше просто откъснат лист хартия с някакъв компютърен код. Не знаех дали е важна но вече успях да я дешифрирам. И какво пише? Прочете текста по телефона. Кой е Джоблиц по дяволите? Попита Лукулт. Надявах се ти да знаеш. Ще възложа на хората си. И с тази леля Наташа. Форд бавно затвори телефона. Забелязал бе и още нещо. По нищо не личеше бележката да е написана от човек на прага на самоубийството. Три. След бърза дрямка и късен обяд Форд отиде в конюшнята. Трябваше да обсъди Скейт нещо важно. Тя му се бе доварила, сега беше негов ред да й каже истината. Завария да пълни коритата за поене с един маркуч. Вдигна поглед към него. Лицето й все още бе бледо, почти прозирно от тревога. Благодаря ти, че ме подкрепи, каза Форд. Съжалявам, задето те поставих в неудобно положение. Няма нищо, поклати глава тя. Олекна ми, че вече не се налага да крия нищо от теб. Той стоеше на прага и се опитваше да събере смелост да й каже. Нямаше да го приеме добре. Никак даже. Смелостта му го напусна. Щеше да й каже по-късно, по време на похода. Благодарение на Мелиса, всички смятат, че двамата степ споделяме леглото. Кейт го погледна. Непоносима е. Първо преследваше Инес, после Долби, а сега теп. Всъщност се нуждае от едно хубаво чукане. Успя да издокара тя бледо копие на усмивка. Може би трябва да се съберете тримата и да хвърляте чоп. Не, благодаря. Форд се настани върху една бала. В конюшните беше хладно, а във въздуха летяха прашинки. Отново звучеше блонди. Уайман, извинявай, че не те посрещнах особено дружелюбно. Искам да ти кажа, че се радвам, задето си тук. Не ми хареса как свършиха нещата помежду ни беше доста неприятно. Бяхме млади и глупави. Доста пораснах от тогава. Наистина доста. На Форт му се искаше да не бе прочел досието й заради болката, която бе преживяла в годините от тогава. И аз, тя вдигна ръце и силно ги отпусна. И ето ни тук сега. Отново. Изглеждаше толкова обнадеждаващо, както стоеше насред прашните конюшни с сламки в косите. И толкова смайващо красива. Искаш ли да пояздим? попита той. Смятам отново да посетя Бигей. Има много работа. Последния път се оказахме добър отбор. Тя отметна косата си назад и го погледна, изпитателно и продължително. Най-накрая каза. Добре. Оседлаха конете и се запътиха на югозапад към отвесните скали от Пясъчник в края на долината. Кейт яздаше отпред, слабото и тяло стоеше уверено на коня, олюляваше се заедно с него в ритмично и едва ли не еротично движение. Беше нахлупила износена австралийска кълбойска шапка, а вятърът рошеше черната и коса. Боже, как ще й кажа! Когато наближиха края на платото, където среднощната пътека се спускаше стремглаво по една пукнатина в скалата. Форд изравни коня си с нейния. Спряха на 5-6 метра от ръба на скалите. Тя се загледа към хоризонта с притеснено изражение. Вятърът духаше отдолу на неравномерни тласъци и носеше със себе си невидим облак от прах. Форт Плюи се размърда на седлото. Все още ли мислиш за случилото се с нощи? Попита той. Не мога да престана да мисля за него. Уайман, откъде може то да се досети за числата? Не знам. Тя зарея поглед към огромната червена пустиня, която се стелеше до сините планини и до облачните замъци в безкрая. Като гледам всичко това, тихо каза тя ми е трудно да не вярвам в Бог. Искам да кажа, откъде да знам. Може наистина да е Бог. Тя отметна черната си коса и му се усмихна печално. Форд се смая. Тази Кейт беше съвсем различна от рязката атеистка, която познаваше от колежа. Отново се запита какво ли се бе случило през онези две липсващи години. Букър Кроули пъхна пурата в уста, докато се нагласеше за следващия си удар на билярд. Доволен, че е улучил основната топка с щеката, той наблюдаваше как малките топки се пръсват. Браво отбеляза партньорът му на билярд, наблюдавайки как червената топка пада в плетения кожен джоб. Слънцето се отразяваше в реката и проникваше вътре през редица тесни прозорчета. Беше приятна четвъртък сутрин в клуб, потомък, а почти всички негови членове бяха на работа. Кроули също беше на работа или поне така смяташе – забавляваше потенциален клиент, който притежаваше граничен остров, доносха терас и искаше правителството да плати 20 милиона долара за строителството на мост до него. Такъв мост щеше да удвои и дори да утрои неговите инвестиции в земя. За Кроули това не беше проблем. Младши сенаторът от Северна Каролина му дължеше услуга след онова пътуване с Цел Голф до Сейнт Андрюс. А той беше човек, на когото може да разчита да бъде лоялен и да пази положението си. Едно телефонно обаждане, известна сума в необвързана сметка и Кроули щеше да спечели на предприемача милиони, а лично да прибере седем цифрен хонорар. След като Аляска има своя мост, незнайно докъде, Северна Каролина също трябваше да има. Загледа се как предприемачът се прицелва за удара. Беше от онази специална порода южняци, които имаха три фамилни имена и римска цифра. Казваше се Сафорт, Сафорт Монтагио Макград. Макград имаше хубав шотландско-ирландски происход, беше едър, рус и спретнат екземпляр от благородниците южняци. С други думи, беше тъп като крава на дъжд. Макград се преструваше на много запознат с нравите във Вашингтон, но веднага си личеше, че е селендур. Кроули имаше усещането, че този човек ще се съпротивлява срещу хонорара му като свинче на заколени. Беше от хората, които трябва да приключат преговорите с чувството, че са съдрали кожата на другия, иначе не би могъл да се прибере от дома. Как е сенатор Стратам напоследък? Попита Макград, сякаш познаваше дъртото копеле отпреди. Добре, много добре. Сигурно старецът ядеше пюре от грах и пиеше шейк със сламка. Истината бе, че Кроули никога не бе работил с сенатор Стратам беше купил фирмата Стратам и Съдружници, когато Стратам се бе пенсионирал. Така се бе здобил с на порядъчност и връзка с доброто старо време, която удобно го отличаваше от другите лобисти на Кей Стрит, които след последните избори се бяха навъдили като гъби след дъжд. Следващата ударена от Маград топка бръсна ъгъла, отскочи леко точно пред джоба и се отклони наляво. Мъжът се изправи с стиснати устни, но не каза нищо. Кроули можеше да го издуха с затворени очи, но нямаше полза от това. Не, най-добре беше да го води с едни гърди до края, а след това да изгуби. Да приключи сделката с победоносния изблик на противника. Той отклони следващия си удар съвсем малко, за да изглежда правдоподобно. Добър опит, заяви Макград. Всмукна дълбоко от пурата си, остави я е в мраморния пепелник, наведе се и се прицели. След това стреля явно се смяташе за страхотен майстор на билярда, но не притежаваше достатъчно финес. Само, че топката беше лесна и отиде в джоба. Фу! Ще ме накараш да се поизпутя, Сафорт, каза Кроули. Влезе Келнер със сребърен поднос с някаква бележка. Господин Кроули, Кроули взе бележката с претенциозен жест. Помисли си с усмивка, че управата на клуба все още използваше от колешната система тъмнокожи да разнасят бележки на сребърни подноси, съвсем като преди гражданската война. Да получиш бележка върху сребърен поднос беше къде-къде по-добре, отколкото да ровиш из джобовете си за цвърчащия мобилен телефон. Извини ме, Сафорт. Кроли разгърна бележката. Тя гласеше Делбърт Язи, президент на народа на Вахо. 35. Моля, обадете ми се възможно най-бързо, и един телефонен номер. Докато ухажваше евентуален бъдещ клиент, Кроли обичаше да му показва, че има поне един клиент, който е по-важен от него. Човек се отнася презрително, ако смята, че е най-важният ти клиент. Ужасно съжалявам, Сафорт, но трябва да се обадя по телефона. А междувременно ти поръчай по едно мартини. Забърза към една от старите дъбови телефонни кабини, каквито имаше на всеки етаж, затвори се и набра номера. След миг чу гласа на Делбърт и Ази от среща. Господин Букър Кроули. Гласът на индианеца прозвуча плахо, старчески и треперливо, сякаш идваше чак от Тимбукто. Как сте, господин Язи? Попита Кроули дружелюбно, но явно студено. Мълчание. Като че ли изникна нещо неочаквано? Чували ли сте за проповедника Дон Спейц? Разбира се, ами проповедта му предизвика доста голямо вълнение тук, сред нашите хора. Както знаете, сред индианците на Вахо се води оживена мисионерска дейност. А току-що научих, че проповета вероятно предизвиква проблем и във Вашингтон. Да, така е, потвърди Кроули. Това може да се окаже сериозно предизвикателство пред проекта Изабела. Несъмнено. Кроули усети как в гърдите му се надига победоносно чувство. Беше се обадил на спец преди по-малко от седмица. Това щеше да бъде един от шедеврите в кариерата му. Е, господин Кроули, какво можем да предприемем? Кроули остави тишината да се проточи. Не знам дали аз мога да направя нещо. Останах с впечатлението, че вече не се нуждаете от услугите ми. Договорът ни с вас изтича след 6 седмици. Платили сме до 1 ноември. Господин Язи, тук не става дума за наем на жилище. Нещата не стоят такава в Вашингтон. Съжалявам. За жалост, работата ни по проекта Изабела приключи пращене, свистене. Би било голям удар народът на Навахо да изгуби плащанията за найем съгласно проекта Изабела. Кроули мълчаливо стискаше слушалката. Научих, че спец ще има предаване по телевизията утре вечер, което отново ще нападне проекта Изабела. Освен това се носят слухове, че Изабела има проблеми. Един от учените се е самоубил. Господин Кроули, ще се допитам до племенния съвет, за да опитаме да подновим договора ви. В крайна сметка ще се нуждаем от помощта ви. Извинете, господин Язи, но вече поех друг клиент вместо вас. Наистина ужасно съжалявам, но позволете да изтъкна, че ви споменаха за тази вероятност. Не мога да ви опиша колко съжалявам, лично и професионално. Може би ще успеете да намерите друга фирма, която да поеме случая. Мога да ви препоръчам няколко. Телефонната линия избълва шумове в тишината. Кроули чу някъде отзад да се води приглушен и призрачен разговор. Боже, какви телефони имаха на онова място? Сигурно още използваха телеграфните линии, опънати от Кит Карсън. Ще е нужно много време, докато другата фирма навлезе в нещата. Нуждаем се от кроули и стратам. Нуждаем се от вас. Нуждаем се от вас, о Боже, каква музика за ушите му? Ужасно съжалявам, господин Язи този тип работа изисква човек да се посвети почти изцяло на нея. Много е интензивна, а ние сме затрупани. Ако отново поемем този случай, ще трябва да наемем още персонал, може би дори още помещение. Ще се радваме. Господин Язи, прекъсна го Кроули. Наистина ужасно съжалявам, но ме хващате точно преди много важен обяд. Бъдете така добър да ми се обадите в понеделник след обед, да кажем към 4 часа източно време. Наистина искам да ви помогна и ви обещавам сериозно да си помисля. Утре вечер ще гледам шоуто на Спейтс, а вие и племенният съвет направете същото, за да имаме представа срещу какво се изправяме. Ще говорим в понеделник. Излезе от малката кабина, спря да запали отново пурата си и дълбоко си пое въздух. Подейства му като сладникъв и омаен парфюм. Целият племенен съвет ще гледа шоуто ама че приключение. Дано Спейтс да се представи добре. Втурна се обратно в билярдната. Зад него се стелеше струйка дим. А самият той се чувстваше висок повече от 2 метра. Но когато видя как Сафорт се е привел над масата и преценява всички възможни ягли, усети да го пронизва раздразнение. Време беше да дръпне въдицата. Беше ред на Кроули да стреля, а Сафорт глупаво беше оставил главната топка на място, където можеше да бъде притисната. След 5 минути играта приключи. Сафорт изгуби с гръм и трясък. Е, каза Сафорт, взе мартинито си и се усмихна дръско. Ще си помисля дали пак да играя билярд с теб, Букър, заяви той и се изсмяна сила. Сега да оточним хонорара ти, продължи той, а гласът му прозвуча като от на точно попладне. Няма шанс дори да обмислим сумата, която споменаваш в писмото си не е предвидена в бюджета ни. Нито пък съответства нужното количество работа, ако ми позволиш да бъда откровен. Кроули остави щеката и хвърли пурата си в пепелника. Подмина Мартинито, без да си даде труда да вземе чашата и каза без да се обръща. Сафорт боя се, че изникна нещо и се налага да отложим обяда. След това се обърна, за да се наслади на изражението на предприемача. Мъжът си седеше там, с щеката, с пурата и с Мартинито, и изглеждаше все едно някой го еца по главата. Ако промениш мнението си за хонорара ми, обади ми се, додаде Кроули и излезе. Сафорт Монтагю маград Трети нямаше да го вдигне тази вечер. Това беше сигурно. Форд стигна в подножието на платото и тръгна по ерозиралата местност към Блекхорс, а Кейт го настигна и по Ередом. На половината път той чу цвилене и се обърна. «Има някой зад нас», каза Форд, и накара Балю да спре. През един вечно зелен гъсталак се чутро полене на копита и малко след това се показа висок мъж на Едър, състезателен кон. Беше бие. Лейтенантът от племенната полиция докосна ръба на шапката си. Яздите за удоволствие ли? Попита той. Отиваме в Блекхорс, отговори Форд. Хубав ден за езда, не е много топло, и лек ветрец, усмихна се бия. Постави ръце на извивката на седлото си сигурно ще посетите Нелсън Бигей. Точно така, потвърди Форд. Той е свестен човек, каза Бия. Ако подозирах, че протестният поход ще създаде проблеми, щях да ви предложа присъствието на племенната полиция. Само, че според мен това ще предизвика обратен ефект. Съгласен съм, каза Форд, признателен за прозорливостта на полицая. Най-добре да ги оставим да си направят своето. Ще ги наблюдавам, дискретно, благодаря. Бия кимна и се приведе напред. Така и така сте тук. Имате ли нещо против да ви задам един-два въпроса? Давайте, насърчи го Форд. Този Питър Волконски добре ли се разбираше с всички? С повечето хора, отговори Кейт. Никакви лични сблъсъци, несъгласия. Беше малко избухлив, но ние приемахме това спокойно. Беше ли важен член на екипа? Един от най-важните. Бия подръпна шапката си. Човекът пъхва малко дрехи в един куфар и си тръгва. Горе долу 10 часа, луната вече е изгряла. Кара около 20 минути, после излиза от пътя и шофира 400 метра през пустинята. Стига до едно дълбоко дере. Спира колата на склон близо до ръба, дръпва ръчната спирачка, изключва двигателя и изключва колата от скорост. След това опира пистолет в главата си с дясната ръка. Освобождава спирачката с лявата, изстрелва куршум в дясното си слепоочие и колата се преобръща в дерето. Замълча. Ивицата сянка под шапката скриваше очите му. Това ли е станало според вас? Попита Кейт. Такава е възстановката на Фебере. Само, че вие не сте съгласен, каза Форд. Бия като че ли го погледна съсредоточено от плътната сянката под периферията на шапката си. А вие? Според мен е малко странно, че е бутнал колата си в пропаста, след като се е застрелял, не скри сарказма си Форд. Спомни си за писмото. Дали да каже на Бия? По-добре да остави Лукут да се оправя. Всъщност, според мен това е достоверно, заяви Бия. Не се ли озадачавате, че си е приготвил куфара? Някои самоубийци постъпват по този начин. Самоубийството често е спонтанно. Тогава къде е проблемът според вас? Господин Форд, откъде знаете, че там е имало кола? Видях пресните следи от гуми, и видях смачкания храст, също и мишеловите. Но не сте видели дарето? Не! Защото то не се вижда от нито едно място по пътя, проверих. Откъде Волконски ще знае, че го има? Бил е объркан, тръгнал е с колата си към пустинята, за да се застреля, натъкнал се на дарето и е решил да се подсигури допълнително. Форт не си вярваше особено, но се запита дали Бия би му повярвал. Точно същото смята и Фебере, но не и вие. Бия се надигна и докосна шапката си. Пак ще се видим. Чакайте, спря го Кейт. Бия спря. Нали не мислите, че е възможно някой от нас да го е убил? Попита Кейт. Бия бут на една вечно зелена клонка от бедрото си. Ще го кажа така. Ако не е самоубийство, значи е дело на много, много интелигентен убиец. С тези думи докосна отново ръба на шапката си, смушка коня си с пети и ги подмина. Форд си помисли. Уордлу. Блекхурс изглеждаше още по-неприветлив, отколкото когато Форд го бе посетил в понеделник. Самотна група покрити с прах каравани, сгушени между склоновете на червеното плато и някакви ниски, жълтеникави възвишения. Във въздуха се носеше мирис на змийска трева. На мръсната площадка, където предния път играеха децата, люлката се люлееше празна на вятъра. Форд се зачуди къде ли е училището, вероятно в Блугап, на около 45 км разстояние. Ама че място, където да отраснеш. Въпреки това в селището на Навахо се долавяше някаква монашеска празнота, която допадаше на форт. Навахо не трупаха притежания като другите хора. Дори домовете им бяха обзаведени оскъдно. Докато яздеха към кошарите за добитък, Форд забеляза Нелсън Бигей да подковава червеникаво кафяв кон, спънат до един кедров стълб ковеше под ковата върху наковалния с поредица точни удари с чука. Платото връщаше ехото от ударите. Бигей остави под ковата и чука с дрънчене. Изправи се и ги загледа как приближават. Форт и Кейт спряха, слязоха и вързаха конете за оградата. Форт вдигна ръка за поздрав и Бигей им даде знак да се приближат. Това е доктор Кейт Мърсър, помощник-ръководителка на проекта Изабела. Бигей повдигна ръба на шапката си в знак на поздрав към Кейт. Тя приближи и се ръкува с него. сте, попита Бигей и я огледа скептично. Да, Бигей леко извивежди. Съвсем целенасочено Бигей и му бърна гръб, допря рамото си до хълбука на коня, вдигна задния му крак и започна да наглася подковата върху копитото. След това отново я постави върху наковалнята и я удари още няколко пъти с чука докато Форд стоеше и се чудеше, що за обноски имат на Вахо Кейт, каза на синия плетен гръб на Бигей. Надявахме се да поговорим. Ами говорете. Бих предпочела да не говоря с гърба ви. Бигей пусна под ковата и се изправи. Е, мадам, не съм ви канил да идвате, а в момента съм заед. Не съм ви никаква, мадам. Имам докторска степен. Бигей се закашля, остави инструментите си и безизразно се втренчи в нея. Е, каза тя, ще стоим тук на слънцето или ще ни поканите вътре на чаша кафе?» По лицето на Бигей се изписа раздразнение, примесено с веселост. «Добре, добре, влезте!» Форт отново се озова в оскъдно обзаведената дневна с военните снимки по стените. Докато Бигей им сипваше кафе, Форт и Кейт се настаниха на кафявото канапе. Бигей напълни чашите им и се настани в щупения шезлонг. «Всички жени учени ли са като вас?» «Какви?» «Като баба ми!» Не приемате не за отговор, нали? Все едно сте самата Дине. Всъщност, приведе се той и се взря в лицето й. Не сте ли? Наполовина съм японка. Точно така. Той отново се облегна. Добре. Готово. Форд изчака Кейт. Тя умееше да общува, както вече бе доказала избигей. Любопитен беше да види как ще се справи с него. Питах се какво точно означава да си шаман, каза Кейт. Нещо като лечител. Как така? Извършвам ритуали. Лекувам хората. Какви ритуали? Бигей не отговори. Извинете, ако ви се струвам любопитна, каза Кейт и го дари чезарна усмивка. Но професията ми е такава. Нямам нищо против въпроса, стига да не става дума за празно любопитство. Извършвам няколко ритуала благословения път, вражеския път и пътя на падащата звезда. Какво постигат ритуалите? Биге и сумтя, отпи от кафето си и отново се облегна. Благословеният път възстановява равновесието и красотата в живота на човека, след проблеми с наркотици или с алкохол, или след престой в затвора. Вражеският път е за войници, които се връщат от война. Това е ритуал, който пречиства от извършените убийства. Защото, когато убиете човек, малка част от тази злина полепва за вас, въпреки че е било по време на война. И сте го направили законно. Ако не бъде извършен вражеският път, злината ще ви се сипе. Нашите лекари наричат това посттравматичен стрес. Отбеляза Кейт. Да, съгласи се Бигей. Като при племени ми Лоренцо, който беше в Ирак, никога няма да е същият. Вражеският път лекува ли посттравматичния стрес? В повечето случаи. Това е изключително интересно. А пътят на падащата звезда? Не говорим за този ритуал. Кратко отвърна Бигей. Бихте ли извършили ритуал за някой, който не е навахо? Защо имате ли нужда? Бих се възползвал от благословения път, засмя се Кейт. Бигей като че ли се засегна. Такива неща не се правят с лека ръка. Нужни са много приготовления и човек трябва да вярва, за да може ритуалът да подейства. Много бледолики трудно вярват на неща, които не виждат с очите си. Или пък са последователи на Нюейдж които не обичат трудните приготовления, потенето, поста, половото въздържание. Аз обаче не бих отказал на Билагана да извърша ритуал само защото е бял. Не исках да ви прозвуча лекомислено, каза Кейт. Просто, отдавна се чудя какъв е смисълът на всичко, какво правим тук. Присъединете се към клуба, кимна индианецът. След дълго мълчание Кейт каза. Благодаря ви, че споделихте това с нас. При тези думи, Бигей се облегна назад и положи ръце върху джинсите си. В културата на Дине ние вярваме в споделянето. Аз ви казах нещо за работата си. Сега бих искал да чуя нещо за вашата. Господин Форд ми каза, че с проекта Изабела изследвате нещо, наречено големия взрив. Точно така. Размишлявах над това. Ако Вселената е създадена при големия взрив, какво е било преди това? Никой не знае. Много физици, Смятат, че не е имало нищо. Всъщност, дори не е имало преди. Съществуването е започнало с големия взрив. Бигей подсвирна. А какво е предизвикало големия взрив? Трудно ми е да го обясня на човек, който не е физик. Опитайте. Според теорията на квантовата механика, нещата просто се случват без причина. Искате да кажете, че не знаете каква е причината? Не, искам да кажа, че няма причина внезапното създаване на Вселената от нищо може да не наруши никакви закони, може да не е неестествено или ненаучно. Преди не е имало абсолютно нищо. Нито пространство, нито време, нито съществуване. И след това просто се е случило. И вече има съществуване. Бигей се вгледа в нея и поклати глава. Говорите като племенник ми Лоренцо. Умно момче получи пълна стипендия в университета Колумбия, учеше математика това го обърка, целият свят на бледоликите му обърка главата. Прекъсна образованието си, замина за Ирак, а когато се върна, не вярваше в нищо. Ама наистина в нищо. Сега мете една скапана на църква, за да си изкарва прехраната. Или по него правеше, преди да избяга. И обвинявате науката за това, попита Кейт. Не, не, поклати глава Бигей. Не обвинявам науката. Просто като ви слушам да твърдите, че светът е възникнал от нищото, си спомних за безмислиците, които дрънкаше той. Как е възможно сътворението просто да се случи? Ще опитам да ви обясня. Стивън Хокинг издига идеята, че преди големия взрив времето не е съществувало. А без времето не може да има никакво определимо съществуване. Хокинг успя да докаже по математически път, че несъществуването все пак има някакъв пространствен потенциал, и че при известни необикновени условия пространството може да се превърне във време и обратното. Той доказа, че ако една съвсем мъничка част от пространството се превърне във време, появата на време ще предизвика големия взрив, защото изведнъж ще се появи движение, ще има причина и следствие, ще има истинско пространство и истинска енергия. Времето прави всичко възможно. На нас големият взрив ни изглежда като избухване на пространство, на време и на материя от една единствена точка. Но ето и най-странната част. Ако надникнете в тази първа малка частица от секундата, ще видите, че първо няма никакво начало времето като че ли винаги е съществувало, и второ времето няма начало което означава, че времето е вечно и двете са верни. И ако наистина се замислите, когато времето не съществува, не може да има разлика между вечност и секунда. Така че, появили се времето, значи то винаги е съществувало. Никога не е имало момент, когато то не е съществувало. Бигей поклати глава. Това си е чиста лудост. В занемарената дневна настана неловко мълчание. Навахо имат ли своя история за сътворението? Попита Кейт. Да, нарича се Динебахане. Не е записана, трябва човек да я запомни. Нужни са девет нощи, за да бъде разказана. Това е благословеният път, за който ви споменах, напев, който разказва историята на сътворението на света. Разказва се в присъствието на болен човек и разказът го лекува. И вие сте я запомнили. Разбира се, Чичо ми ме научи. Отнемо пет години. Колкото и моята дисертация, каза Кейт. Сравнението явно достави удоволствие на Бигей. Ще ни изпеете ли няколко реда? Благословеният път не може да се напява просто ей така, отвърна Бигей. Не съм сигурна, че разговаряме просто ей така. Той се вгледа в нея сериозно и каза. Да, може би сте права. Бигей затвори очи. Когато отвори уста, гласът му трепереше и бе станал писклив, докато напяваше в странна стълбица от пет тона. Нетипичната хармония и думите на Навахо, някои от които се още му бяха познати, но повечето не бяха, изпълниха форт, скопнеж за нещо, което не можеше да назове. След около пет минути Биге изпря. Очите му бяха влажни. Така започва, тихо каза той. Това е най-красивата поезия, писана някога, поне според мен. Можете ли да ни преведете? Помоли Кейт. Надявах се да не ме помолите за това. Пое си дълбоко дъх и поде. Е, ето какво се казва. Замълча. Не звучи добре на английски, но такава е историята. Кой е той? Попита Кейт. Творецът. Кажете ми, господин Бигей, кой е създал твореца? Усмихна се тя. Историята не ни казва това. Свира мене той. Какво е имало преди него? Кой знае? За това мисли той, мисли ли мисли. Отдавна мисли за това. Мисли как ще се появи мракът. Мисли как ще се появи земята. Мисли как ще се появи синьото небе. Мисли как ще се появи жълтата зора. Мисли как ще се появи вечерния здрач. Мисли за росата по тъмния мъх, за конете. Мисли за реда, мисли за красотата. Мисли как всичко ще расте, без да намалява. Като че ли и моят и вашият разказ за сътворението имат проблеми с происхода. В тишината в кухненската мивка капна капка, после втора, трета. Най-сетне бигей се изправи и закоцука към мивката, за да завърти крана. Интересен разговор, каза той, когато се върна но навън има истински свят и един кон, който се нуждае от нови подкови. Излязоха на яркото слънце. Докато вървяха към загражденията, Форд каза. Едно от нещата, които исках да ви кажа, господин Бигей, е, че утре ще направим проба на Изабела. Всички ще бъдат под земята. Когато пристигнете заедно с дачите си, ще можете да се срещнете единствено с мен. Няма да идваме на приятелска среща. Просто не искам да сметнете, че проявяваме неуважение. Бигей потупа коня си и погали хълбука му. Вижте, господин Форд, ние си имаме свои планове. Ще построим парилка, ще извършим някои ритуали, ще поговорим с земята. Ще дойдем с мир. Когато полицията дойде да ни арестува, ще си тръгнем тихо и кротко. Няма да дойде полиция. Увери го Форд. Бигей като че ли се разочарова. Няма да има полиция ли? Да повикаме ли? Сухо попита Форд. Бигей се усмихна. Явно съм си представял как ме арестуват в името на каузата. Обърна се с гръб, вдигна крака на коня с едната си ръка, а с другата хвана ножа. Спокойно момче, промърмори той и започна да дялка. Форд погледна Кейт. Навръщане щеше да й каже всичко. Когато Форд и Кейт стигнаха върха на платото, слънцето беше съвсем ниско, все едно се поклащаше на хоризонта. Форд за стотен път се опита да каже каквото искаше. Ако не заговореше, щяха да се върнат при Изабела и той щеше да е пропуснал шанса си. Кейт, поде той, яздайки редом с нея. Тя се обърна. Поканих те да дойдеш с мен и по друга причина, не само за да посетим Бигей. Тя се вгледа в него. На слънцето косата й приличаше на черно злато, а очите й вече бяха подозрително присвити. Защо ми се струва, че това няма да ми допадне? Тук съм отчасти като антрополог и отчасти по друга причина. Трябваше да се досетя. И каква е мисията? Ти ще си бил мистър тайният агент. Изпратен съм да разследвам проекта Изабела. С други думи, шпионин. Той си пое дълбоко въздух. Да, Хейзел знае ли? Никой не знае. Разбирам. И се сприятели с мен, защото съм кратък път до нужната ти информация. Кейт. Не чакай, още по-лошо е, Наели е са те, защото знаят за предишните ни отношения с надеждата, че ще успееш да разпалиш жаравата и да ми измъкнеш информация. Както обикновено, Кейт се досети за всичко още преди той да има възможност да довърши. Кейт, когато се съгласих да поема задачата, не си давах сметка. За какво? Че ще бъда такава глупачка ли? Не си давах сметка, че ще има затруднение. Тя дръпна поводите, за да спре коня и впери поглед в него. Осложнение ли? Какво имаш предвид? Лицето на Форт пламна. Защо животът внезапно бе станал толкова непонятен? Как да й отговори? Тя отметна косата си и грубо потърка бузата си с ръката в ръкавица. Все още работиш в цере, унали? Не. Напуснах преди три години, когато съпругата ми. Съпругата ми. Не можа да го изрече. Да бе е напуснал си, как ли не? Е, казали им за нашата тайна? Не. Глупости. Естествено, че си им казал. Доверих ти се, разкрих се пред теб, а сега всички сме предсакани. Не съм им казал. Иска ми се да ти вярвам. Тя пришпори коня си и тръгна в тръс. Кейт, моля те и слушай ме. Балю също пое в тръс. Форд подскачаше, стиснал седлото с една ръка. Кейт отново смушка коня си и той пое в лек галоп. Махай се! Балю също поев в галоп без никой да го командва. Форд стисна седлото, а тялото му подскачаше като парцалена кукла. Кейт, моля те, почакай. Трябва да поговорим. Тя пришпори коня в галоп и Балю отново пое след нея. Двата коня се носеха на върха на платото, а тропотът от копитата им ехтеше. Форд стискаше здраво, боейки се за живота си. Кейт, викна той. Един от поводите си изплъзна от ръката му. Метна се напред, за да го хване, но балю стъпи върху влачещия се повод и се закова на място. Форд се прекатури от коня и се приземи върху килима от змийска трева. Когато дойде на себе си, погледът му беше вперен в небето и той се питаше къде се намира под дяволите. В полезрението му се появи лицето на Кейт. Шапката я нямаше косата й беше разчорлена, а по лицето й бе изписана мъчителна загриженост. Уайман, Божичко, добре ли си? Той вдиша и се закашля, когато въздухът отново изпълни дробовете му. Опита се да седне. Не, не лягай. Когато отново се отпусна, усети как главата му се намества в шапката й и си даде сметка, че тя я е сгънала като възглавница. Изчака звездите да изчезнат от погледа му и памета му да се върне. Боже, Лайман, за миг си помислих, че си мъртъв. Той не можеше да събере мислите си. Вдиша, издиша и отново жадно пое въздух беше свалила ръкавицата си и хладната й длан го потупваше по лицето. Счупи ли си нещо? Боли ли те? Боже, кървиш! Тя свали кърпата си и попи челото му. Главата му започна да се прояснява. Нека да седна. Не, не, не мърдай. Тя притисна силно кърпата към кожата му. Ударил си си главата. Сигурно си получил сътресение. Едва ли и стена той. Сигурно изглеждам като пълен глупак да се изтърся от коня, като чувал с картофи. Просто не умееш да яздиш. Аз съм виновна. Не трябваше да препускам така, но понякога ужасно ме вбесяваш. Пулсиращата болка в главата му започна да намалява. Не съм издал тайната ви и няма да го направя. Тя го погледна. Защо? Нали за това са те не ели? Майната и на задачата. Тя попираната му. Трябва да си починеш още малко. Той лежеше неподвижно. Не трябва ли пак да се кача на коня? Балю тръгна към конюшнята. Не се срамувай, в крайна сметка всеки пада. Положи ръка на бузата му. Той полежа неподвижно още малко и после бавно седна. Съжалявам. След малко тя попита. Спомена нещо за съпругата си. Не знаех, че си женен. Вече не съм. Сигурно не е лесно да си женен за ЦРУ. Не е, не е това, побърза да каже той. Тя почина. О, закри с ръка остата си Кейт. Много съжалявам. Каква глупост израсих. Няма нищо. Бяхме колеги в ЦРУ, убиха я в Камбоджа. Кола бомба. О, Боже, Лайман. Ужасно съжалявам. Не мислеше, че ще успее да й каже, а му се стори толкова лесно. Затова напуснах Цере и отидох в манастир. Търсех нещо. Мислех, че търся Бог, обаче не го открих. Не ставам за монах. Напуснах и трябваше някак да си изкарвам прехраната. Затова основах частна детективска агенция и ме наеха за тази работа, която не биваше да приемам. Това е. За кого работиш? За лукутли? Форт кимна. Той знае, че криете нещо и искаше да разбера какво е. Заяви, че след два дни ще дръпне шалтера на Изабела. Исусе, тя отново постави хладната си длан на лицето му. Съжалявам, че те излъгах. Ако знаех в какво се забърквам, нямаше да поема тази задача. Не допусках, че. Заглъхна гласът му. Какво? Той не отговори. Какво не допускаше? Тя се приведе над него, сянката й се плъзна през лицето му, и той усети лекия и аромат. Че отново ще се влюбя в теб, отвърна Форд. Някъде в далечината в бледнеещата светлина изкряска сова. Сериозно ли говориш? Попита тя накрая. Форт кимна. Кейт бавно доближи лицето си към неговото. Не го целуна. Просто го гледаше. Смаяна. Никога не си ми го казвал, когато излизахме. Така ли? Тази дума не беше в речника ти. Защо според теб скъсахме? Той примигна. Това ли беше причината? Сигурно защото постъпих в ЦРУ, щях да го приема някак. Искаш ли да опитаме отново? Попита Форд. Тя го погледна оградена от всякъде със златиста светлина. Никога не бе изглеждала толкова красива. Да, Кейт протегна ръка и го повдигна. След като той се надигна, тя го придърпа към себе си и го целуна бавно, леко, упоително. Той се приведе напред, за да я целуне, но тя го възпря нежно, положила ръка на гърдите му. Почти се стъмни. Чака ни път и... И какво? Тя остана вгледана в него, усмихната. Няма значение, каза Кейт. Наведе се да го целуне отново и отново, а меките й гърди се опряха в него. Ръката й не пусна ризата му и тя започна да разкопчава копчетата едно по едно. Разтвори ризата и се зае да разкопчава колана, а целувките й ставаха все по-дълбоки и по-нежни, сякаш устата й се разтапяше в неговата, докато вечерните сенки се издължаваха все повече и повече в пустинята. Пастор Ръс Еди Смъка подкара пикапа си извън пътя за платото и пое към едно ребро от пясъчник, зад което можеше да скрие колата си. Беше ясна нощ с наближаваща пълнолуния луна и осеяно с звезди небе. Пикапът се движеше шумно и на тласът си по голата скала, а хлабавата броня се удряше при всяко издигане. Ако скоро не вземе назаем поялника от бензиностанцията в Блугап, бронята щеше да падне, но той ужасно се срамуваше, че все заема инструментите на Навахо и им крънка бензин. Непрекъснато си повтаряше, че дава на тези хора най-големия дар спасението. Стига само да поискат да го приемат. През целия ден мисли за Хейзелиес. Колкото повече превърташе думите на този мъж в главата си, толкова по-уместни за случая му се струваха думите от първото послание на апостол Йоанн и както сте слушали, че иде Антихрист. Той е Антихрист, който отрича отца и сина, той е духът на Антихриста. Споменът за Лоренцо, проснат на земята, нахлув в съзнанието му, с сиреците жива кръв, които не потъваха в пясъка. Намръщи се, защо този отвратителен образ непрекъснато изникваше в мислите му. Прогони го с подавено стенание. Намести пикапа за треброто от пясъчник, докато го скри добре от пътя. Двигателят закашля и угасна. Издърпа силно ръчната спирачка и подпря гумите с камъни. След това прибра ключовете в джоба си, пое си дълбоко въздух и тръгна пеша по пътя. Луната светеше достатъчно силно, за да вижда и без фенерче. Чувстваше се по-целеустремен, от когато и да било. Бог го бе призовал и той бе казал да. До сега всичко, всички проблеми в живота му са били просто прелюдия. Господ го бе подложил на изпитание и той бе издържал. Последното изпитание беше Лоренцо. Това беше Божият знак, че Бог го готви за нещо голямо. Много голямо. Бог го бе направлявал в пиньон този следобед. Най-напред получи пълен резервуар с гориво, безплатно. След това един объркал. Се турист, който се опитваше да стигне до флагстъв, му благодари с 10 доларова банкнота. После пък от служителя на бензиностанцията научи, че бие разследва смъртния случай, свързан с проекта Изабела, като убийство, а не като самоубийство убийство. В далечината се разнесе воят на Койот, последван от друг още по-отдалеч. Прозвучаха като самотните изгубени викове на прокълнатите. Еди стигна до ръба на скалите и се спусна по пътеката към долината на Кай. Тъмната гърбица на Накайрок се извиси от дясната му страна като гърба в демон. Отдолу се виждаха пръснатите светлинки на селото, а прозорците на стария търговски пункт хвърляха правоъгълни отражения в мрака мина по край търговския пункт, като се прокрадваше близо до скалите и до хвойните. Единственият му план беше да чака знак от Бога. Бог щеше да му покаже пътя. Тиха мелодия на пиано се понесе в пустинната нощ. Стигна до дъното на долината, опипом се придвижи през сенките на тополите и тичешком прекуси тревата до задната стена на търговския пункт. През старите дървени трупи, слепени с мазилка, чу приглушен разговор изключително предпазливо приближи до прозореца и надникна вътре. Неколци на учени седяха край ниска масичка и говореха напрегнато, сякаш спореха. Хейзелия свиреше на пианото. При вида на човека, който можеше да се окаже антихристът, разусети прилив на страх и на ярост. Спотай се под прозореца и се опита да чуе какво си говорят хората, само че звукът от пианото беше толкова силен, че Еди не успя да чуе почти нищо. Все пак, въпреки музиката през двойните стъкла на прозорците и в студения есенен въздух до мястото, където ръст се бе сгушил сред тревата, стигна единствена дума, изречена от един от учените. Бог, и после отново, изречена от друг глас. Бог, мрежестата врата хлопна и издъ ъгъла до ушите му стигнаха два гласа единият висок и напрегнат, а другият провлачен и внимателен. С разтоптяно сърце Еди пропълзя напред в мрака и се озова точно зад ъгъла, близо до входната врата. Заслуша се, притаил дъх. Тони, искам да те питам нещо до някъде поварително. Снижи глас мъжът. Еди не чу останалата част от репликата, но не можеше да рискува да се приближи. Само ние двамата тук не сме учени. Излязоха навън в мрака. Еди се дръпна назад и гласовете станаха неясни. Виждаше двата тъмни силуета да крачат по пътя. Изчака, след това се стрелна, пресече пътя и се шмугна между дърветата, където се притисна към възлестия ствол на една топола. Въздухът край лицето му се раздвижи. Може да бе светият дух, превърнал се в ветрец, за да довее до него гласовете на смътните силуети. А по отношение на обвиненията в престъпни действия, аз нямам нищо общо с работата на Изабела. Не се заблуждавай, отвърна по-плътният глас. Както вече ти казах, ще поемеш тежеста на провала заедно с всички нас. Но аз съм просто психолог. Въпреки това си участвал в измамата. Измама ли? Еди смени мястото си в мрака. Как по дяволите се забъркахме в тази каша? Каза по високият глас. Отговорът бе изречен твърде тихо и Еди не успя да го чуе. Не мога да повярвам, че проклетият компютър твърди, че е Бог все едно е научно-фантастичен роман. Още един тих отговор. Еди толкова се напрягаше да чуе и да разбере, че бе притеил дъх. Мъжете стигнаха до пръснатите светлини на къщите. Еди се втурна напред като паяк, докато изречените от тях думи звучаха ту силно, ту заглъхваха от вятъра. Бог в машината. Класнал е волконски през ръба. Отново каза високият глас. Загуба на време е да се гадае. Долетя дрезгавият отговор. Разговорът продължи по-тихо. Еди имаше чувството, че ще полудее, задето не може да чуе. Пое риска да се прокрадне по-наблизо. Двамата мъже бяха спрели в края на алеята. На меката жълтеникава светлина, поедрият изглеждаше нетърпелив, сякаш се опитваше да се отскубне от нервния. Гласовете вече се чуваха по-ясно. Казва неща, каквито не съм чувал да приписват на който и да е Бог. Всякакви дрънканици в стила на Нью Ейдж, Съществуващото съм просто аз, мислейки, хайде да стига бе, пак ядълста им се върза. Е, той е математик от качалка по подразбиране. Та този тип има за любимци гърмящи змии. Пискливият глас се извиси, като че ли ако говореше по-силно, мъжът щеше да попречи на по-едрия да си тръгне. Едрият мъж се размърда и еди успя да зърне лицето му. Беше охранителят. Той тихо каза нещо, което прозвуча, като трябва да вървя. Последва ръкостискане, по-низкият мъж тръгна по алеята към къщата си, а охранителят пое по пътя първо в една посока. После, в друга, сетне към тополите, сякаш оглеждаше района и решаваше откъде да започне обиколката си. Моля те, Господи, моля те! Сърцето на Еди топтеше толкова силно, че усещаше как собствената му кръв пулсира в ушите – най-накрая мъжът се отдалечи в противоположната посока надолу по пътя. Еди тръгна изключително внимателно, за да не настъпи някоя паднала клонка. Бавно мина между тополите, пипнешком се придвижи по тъмната пътека и излезе от долината. Едва когато вече караше към дома си в Дагуей, си позволи да изкрещи силно и лекомислено. Разполагаше точно с онова, от което се нуждаеше преподобният спейц. Във Вирджиния сигурно беше посред нощ, само, че преподобният надали щеше да се разсърди, че го буди с такава новина. Със сигурност нямаше. В петък, веднага след зазоряване, Нелсън Бигей се облегна на вратата на залата на катедралния съвет и наблюдаваше как пристигат първите ремаркета с коне. Конете вдигаха златисти като огън, облаци прах, ездачите сваляха конете от ремаркетата и ги оседлаваха сред подрънкването на шпори и плющенето на кожа. Конят на Бигей, Уинтер вече оседлан и готов за похода, бе вързан на сянка под единствената останала все още не изсъхнала пиния и хрупаше зоб от дисагите. На Бигей му се искаше да може да обвини бледоликите за всички изсъхнали пинии, но доколкото можеше да прецени, новините по телевизията имаха право. Дървесните бръмбари и сушата се бяха справили и без тях на помощ. Мария Чити, председателката на катедралния съвет, се приближи към него и каза «Доста хора, повече, отколкото смятах. Ти ще дойдеш ли? Готова съм на каквото и да е, стига да ме извади от кабинета», засмя се тя. «Къде ти е конят? Да не си откачил? Ще дойда с кола». Бигей отново заразглежда пъстрото конско сборище. Освен няколко хубави състезателни коня, и един арабски жребец, другите бяха предимно кранти от резервата, неподковани, клещави и с побелели очи. Сцената му напомни за дома на Чичо му Силвърс в Тока Тен. Силвърс го беше научил на благословения път, но освен това беше и страхотен ездач и работеше за роделто в Санта Фе и Амарило, докато не си скапа гърба. След това се грижеше за няколко хилави коня, които да яздят децата точно при него Бигей беше научил всичко, което знаеше за конете. Поклати глава, струваше му се, че е било толкова отдавна. Чичо му Силвърс вече го нямаше, старите традиции отмираха, а децата днес не умееха да яздят и не говореха езика на дедите си. Бигей бе единственият, когато старият му Чичо Силвърс успя да убеди да освои благословения път. Походът беше нещо повече от протест срещу проекта Изабела – беше опит да се улови отново един начин на живот, който бързо изчезваше. Ставаше дума за техните традиции, за техния език и за тяхната земя, за това да поемат отговорност за съдбата си. Спря един очукан пикап Писузо, който тегляше твърде голяма за него каравана. Отвътре звик и скочи слаб и висок мъж, облечен с риза с отрязани ръкави. Той изстреля едната си клющава ръкава във въздуха, отново изкрещя и отида отзад, за да изведе коня. Уили Беченти пристигна. Оповестия чити. Човек трудно може да не забележи Уили. Вече оседлан, конят слезе долу. А Беченти го накара да заобиколи и го върза за теглича на ремаркето. Въоръжен е. Виждам. Ще му позволиш ли да вземе това? Бигей се замисли за момент. Уили беше избухлив, но имаше добро сърце и беше стабилен като канара, когато не беше пиян по време на похода нямаше да има алкохол, Бигей щеше да наложи това правило. Уили ще се справи. Ами ако работата загрубее, попита Мария, няма да загрубее. Вчера се срещнах с двама от учените. Нищо няма да се случи. С кои двама се срещна? Попита Ачити. С онзи, дето твърди, че е антрополог, Форд и с помощник ръководителката, жена на име Мърсър. И аз се срещнах с тях, кимна Ачити. Помълча и след малко попита: Сигурен ли си, че протестният поход е добра идея? Предполагам, че ще разберем, нали? Кен долби погледна часовника си. 6 часа. Отново се обърна към екрана и провери температурата на повредения магнит. Задържаше се постоянна, в рамките на нормалното. Разгледа няколко страници с софтуерни контроли за Изабела. Всички системи бяха в изправност и всичко работеше идеално. Мощността беше 80%. Нощта беше идеална за опита. Тъй като Изабела отклоняваше голям процент от електрическата мощност за собствени нужди и за това дори най-малкото смущение мълния, гръмнал трансформатор, съборени проводници можеше да предизвика каскада. Все пак вечерта в голяма част от северо-западните територии беше хладна, климатиците бяха изключени, нямаше бури и почти никакъв вятър. Долби усещаше интуитивно, че тази вечер са успели да решат проблема. Днес Изабела щеше да блесне в пълното си съвършенство. Кен, повиши на 85, нареди Хейзелия с откожения си стол в средата на мостика. Долби погледна към Сейнт Винсент, който следеше енергийните потоци. Приличният на леприкорн мъж му даде знак, с вдигнат палец и му намигна. «Давай!» Едва доловимо той усети леките вибрации, сигнализиращи за огромния поток от енергия. Двата лъча протони и антипротони, които обикаляха с огромна скорост в противоположни посоки, все още не бяха приведени в контакт. Това щеше да стане при мощност от 90%. След като потоците влезеха в контакт, щеше да е нужна много повече енергия, много повече време и изключително прецизна настройка за да може системата да навлезе в 100% мощност. Уредите за измерване на мощността плавно показаха 85%. Прекрасна нощ за опит, обади се Сейнт Винсент. Долби кимна, доволен, че Сейнт Винсент отговаря за енергийните потоци. Той беше кротък и приятен възрастен човек, който рядко се обаждаше, но се справяше с мощността, както диригента владее своя симфоничен оркестър с прецизност и с огромен финес. При това съвсем спокойно. 85% оповести Долби. Алан, как са сърварите? Попита Хейзелиас. Всичко тук е наред. Хейзелиас обходи всички в стаята с съответния въпрос, може би за 15 път, изисквайки отговори от екипа. До сега опитът протичаше като по учебник. Долби усещаше с кожата си, че този път са на прав път. Всичко вървеше прекрасно. Единственият проблем беше топлият магнит, но под топъл се имаше предвид само около 300 от градуса повече, отколкото трябваше да бъде температурата му. Изабела се установяваше на 85% мощност, а рейчън направи леки настройки на лъчите. Оглеждайки безцелно стаята, долби се замисли за групата, която Хейзелиас бе събрал. Да вземем Еделстейн, например. Долби подозираше, че той е по-умен, дори от Хейзелис. Но по някакъв особен начин. Еделстейн беше до някъде плашещ, като че ли мозъкът му наполовина бе на извънземен. И каква беше тази негова слабост по гърмящите змии, адски странно хоби и коркоран, която приличаше на Дарилхана. Не беше негов тип, беше прекалено висока и дразнеща. Прекалена красива и руса, за да бъде толкова умна, колкото явно бе блестяща група, дори и роботът Чечини, който като че ли всеки момент бе на ръба на гневен изблик. С изключение на Инес. Беше сериозен тип, стараеше се, но гореше като слаба свещица, която можеше да освети само добре познатата среда на стаята. Как е възможно Хейзелиас да приема такъв човек и малките му сеанси сериозно? Или пък Хейзелиас просто спазваше правилата на Министерството на енергетиката? дали всички психолози, като и не сплетяха спретнатите си теориики без дори частица емпирични свидетелства. Той беше човек, който вижда всичко и не разбира нищо. Инес напомняше на долби за онзи бълващ популярна психология шофьор на камион, с когото се срещаше майка му след смъртта на баща му, свестен тип, който те пресищаше до смърт с съвети от последния популярен психологически бестселър. И Рейчен беше адски умна, но приемаше този факт изключително небрежно. Някой му бе казал, че като дете е била шампионка по скейтборд. Изглеждаше като студентка от Бъркли, привърженичка на свободната любов, забавна, непосредствена, непретенциозна. Но наистина ли беше непретенциозна? Трудно можеш да прецениш азиатците. Обаче и в двата случая той много би искал да има нещо с нея. Погледна я, приведена над компютъра си толкова съсредоточено, с спусната като водопад черна коса и си я представи без дрехи. Готови сме да отидем на 90 кен, прекъсна го гласът на Хейзелиас. Разбира се, Алан, след като стабилизираме на 90, искам да си готов да превключиш на сървърите P5 595 веднага, заедно и свързани. Едълстейн кимна. Долби премести плазгачите и наблюдава реакцията на Изабела. Това беше. Това беше очакваната нощ. Всичко в живота му водеше към този момент. Усети дълбоката вибрация на мощността, която се увеличаваше. Сякаш цялата планина се бе не електризирала. Мъркаше като Бентли. Боже, колко обичаше тази машина! Своята машина! От задната спалня на бунгалото си Форд видя, първите ездачи от протестния поход да се появяват на ръбазът на Кайрок с очертани на фона на залеза силуети. Вдигна бинокъла си и разпозна Нелсън Бигей, яхнал петнист, кон, съпровождан от още десетина ездачи. Извърна глава и усети пулсираща болка от падането си предишната вечер. Двамата скейт почти не бяха успели да разменят и една дума в последствие, защото тя беше много заета с подготовката на опита. Лампичката на сателитния телефон примигна точно на време. Вдигна. Някакви новини, попита Локут. Нищо особено. Всички са в бункера и започват поредния опит с Изабела. Аз чакам да посрещна участниците в протестния поход. Иска ми се да бе успял да предотвратиш това. Повярвай ми, така е по-добре. Поразровихте ли около този Джоблиц? Има стотици хора на име Джоблиц, хора, компании, места. Какво ли не? направих списък на някои, които ми се струват вероятни. Мислех да ти изредя някой. Давай! Най-напред Джо Блиц е името на екшен героя G.I. Джо. Това може да е иллюзия с Уордлоу. Вулконски го мразеше. Какво още? Бродуейски продуцент от 40-те години. Направил штуроти от контейнера за смет и шутът от езерото в кратера. Два мюзикъла. Единият за котараци, а другият за нудистка колония. И двата. Пълен провал. Давай нататък. Джоблиц банкротирал дилър на Форд в Охайо. Джоблиц Стейт Парк в Медфорд, Орегон. Мемориално хокейно игрище Джоблиц в Онтарио, Канада. Джоблиц автор на научна фантастика от 30-те и 40-те. Джоблиц предприемач, построил Мослиър Билдинг в Чикаго. Джоблиц аниматорът. Кажи ми повече за писателя някой си джоблиц, който е публикувал само за пари няколко научно-фантастични произведения в долнопробни списания в началото на 40-те години. Заглавия – колкото искаш. Да видим – морски хищници, въздушни човекоубийци и редица други. Издавал ли роман? Доколкото успяхме да проучим само много разкази. Ами джоблиц – аниматорът. Нарисувал е комикс в края на 50-те за някакъв дебел марляч и подел играчка нещо като Гарфилд. Така и не постигнал голям успех. Да видим. Имам още около 200 имена от името на погребална агенция до рецепта за опушване на риба. Все едно да търсиш игла в купа сено, едно на форт. Без дори да знаеш как изглежда иглата. А нещо за Леля Наташа. Волконски няма Леля Наташа. Сигурно е някаква шега. Нали знаеш? Всеки руснак има Леля Наташа и Чичо Борис. Форд погледна през прозореца към ездачите, които навлизаха в долината. Май стигаме до задънена улица с тази бележка. Така изглежда. Трябва да затварям. Походът пристигна в долината. Звънни ми веднага, щом приключат с опита, каза Локут. Форд прибра сателитния телефон, заключи куфарчето и излезе навън. Чудалечен шум от двигател и един очукан пикап се появи на мястото, където пътят влизаше в долината изкачи склона и се спусна, последван от бял микробус с надпис Крес отстрани и с бяла сателитна чиния на покрива. Форд се приближи и застана сред дърветата в края на полето, наблюдавайки как Бигей и още десетина ездачи се приближават на коне, покрити с пяна. Микробусът на Крес спря и от него излязоха няколко оператори, които се подготвиха да снимат ездачите. От пикапа слезе едра жена. Мария Чити. Когато ездачите стигнаха полето, операторът пусна камерата. Един от ездачите се откъсна от групата и препусна напред, надавайки победоносен вик и размахвайки кърпа в вдигнатия си юмрук. Форт разпозна Уили Беченти, човекът, който му беше заел пари. Някой от другите ездачи също пришпориха конете си и Бигей ги последва. Прекосиха полето, прелетяха покрай камерата и спряха на неасфалтирания паркинг, пред стария търговски пост, недалеч от форт. Когато Бигей слезе от коня, репортерът от Крес се приближи, поздрави го и се заеда подрежда екипировката, за да му вземе интервю. Другите също се приближиха. Още поздрави с пляскане на длани. Прожекторите светнаха и репортерът започна да интервюира Бигей. Други стояха отстрани и гледаха. Форт излезе между дърветата и тръгна през тревата. Всички погледи се насочиха към него. Репортерът се приближи, протегнал микрофон. Как се казвате, господине? Форд забеляза, че камерата работи. Уайман Форд. Учен ли сте? Не, аз съм връзката между проекта Изабела и местната общност. Не осъществявате много добра връзка, отбеляза репортерът. Изправени сте пред силен протест. Знам. И какво мислите? Мисля, че господин Бигей има право. Настана кратко мълчание. За какво има право? За много от нещата, които говори, че Изабела плаши местните хора, че присъствието на проекта не е толкова економически изгодно, както се е очаквало, че учените се държат твърде високомерно. Отново кратко и смутено мълчание. И какво ще направите по въпроса? Като начало ще ги изслушам. Точно за това съм тук в момента. След това ще направя каквото мога, за да оправя нещата. Отношенията ни с общността тръгнаха зле, но ви обещавам нещата да се променят. Глупости, разнесе се вик. Уили Беченти се приближаваше от мястото, където беше оставил коня си на полето. Стоп! Репортерът се обърна към Беченти. Ей, Уили, опитвам се да взема интервю, ако нямаш нищо против. Той я говори пълни глупости. Не мога да излъча думите ти, ако говориш така. Беченти се сепна и впери поглед във форт. По изражението му стана ясно, че го е познал. Ей, ама това си ти. Здравей, Уили, протегна ръка Форд. Уили се направи, че не забелязва. Ти си един от тях. Да, дължиш ми 20 долара, човече. Форд бръкна да извади портфейла си. Задръж си парите, победоносно изрече беченти. Не гища, Уили, надявам се, че ще успеем да разрешим проблемите, като работим заедно. Глупости! Виждаш ли там горе? посочи с клющавата си ръка беченти на определено нагоре в долината и жестът разкрита татуировката му. Там на онези скали има руини. Гробове. Вие сквърните гробовете на предците ни. Камерата отново беше включена. Вашият отговор, господин Форд. Попита репортерът и отново навря микрофона в лицето му. Форд се въздържа да изтъкне, че това са останки от Анасази. Ако ни помогнат да определим къде точно са били гробовете, бихме могли да ги защитим. Навсякъде са, навсякъде. И духовете на мъртвите са нещастни и бродят. Ще се случи нещо лошо. Усещам го. Вие не го ли усещате? Огледа се беченти. Усещате ли го? Кимвания, мърморене. Чинди са навсякъде. Ходещите кожи. Призраците. Още откакто пи Боди Кол, извади душата на червеното плато. Това е много лошо място. Лошо място, Повториха хората. Поредният пример как белият човек идва и завзема земите на индианците. Ето това е. Прав ли съм? По-силни възгласи, кимвания в знак на съгласие. Уили, имаш пълното право да се чувстваш по този начин, каза Форд. Но нека да кажа в наша защита, че част от проблема се крие във факта, че племенното правителство на Навахо е сключило тази сделка, без да се посъветва с местните жители. Племенното правителство на Навахо са шайка глупаци, наети от бледоликите, за да правят с тях сделки като едно време. Не сме имали племенно правителство преди да дойдат бледоликите. Не можете да промените това. И аз не мога, но можем да работим заедно, за да подобрим положението. Какво ще кажеш? Да, ето какъв е отговорът ми, майната ти. Беченти се приближи заплашително. Форт не отстъпи и двамата застанаха един срещу друг. Беченти дишеше тежко костеливият му гръден кош се повдигаше, мускулите на жилестата му ръка се стегнаха. Форт остана спокоен и невъзмутим. Уили на ваша страна съм. Не се дръж покровителствено с мен, бледолики. Ръстът му беше около две трети от този на Форт и бе наполовина по лек от него, но изглежда Уили, беше готов всеки момент да замахне. Форт погледна към Бигей и от безизразното изражение на шамана заключи, че е решил да остави положението да се развива от само себе си. Камерата продължаваше да снима. Бечен ти махна с ръка над тревата. Виж това! Вие, бледоликите ни, отнехте платото и дълбаете хиляди метри на дълбоко в скалите, за да напоявате шибаните си ниви. А Леля Миема трябва да пътува 45 км в едната посока, за да наточи вода за внуците и за овцете си. Според теб, още колко време ще мине преди кладенците в Блугап или в Блекхорс да пресъхнат? Ами хантавирусът. Всеки знае, че тук никога не е имало хантавирус, докато нещо не се е случило във Форт Уингейт. Неколци на ездачи се провикнаха в знак на съгласие с старата теория за заговора. Доколкото знаем, Изабела вече ни трои. Децата ни може всеки момент да започна да измират. Той е бодна с прашния си пръст, гърдите на форт, точно под гръдната кост. И знаеш ли какъв ще станеш тогава, бледолики? Убиец. Да запазим спокойствие, Уили. Да се отнасяме с уважение и с мир. С уважение ли? С мир ли? За това ли хората ви опожаряват хоганите и нивите ни? Затова ли изнасилвате жените ни? За това ли ни изпращате на дългия поход до Форт Съмнар, за да запазим мира и уважението? Форт знаеше от рама, че на Вахов все още говорят за дългия поход от 60-те години на 19 век, макар че за останалата част от страната тези история беше отдавна отминала и забравена. Иска ми се да имаше начин Бог да промени историята, каза той по-прочувствено, отколкото възнамеряваше. Ефтин пистолет 22-и калибър се появи в ръката на Уили от джоба на джинсите му. Форд се напрегна, готов да действа бързо. Бигей Тутакси се намеси. Да суд, спри камерата. Остро нареди той. Репортерът се подчини. Уили прибари пистолета. Майната ти, Нелсън. Тук съм за да се боря, не да говоря. Ще направим парилка в полето. Тихо каза Бигей. Ще прекараме тук цялата нощ и ще извършим мирни ритуали. Ще си върнем тази земя духовно посредством молитвите си. Сега е време за молитви и за размисъл, а не за сблъсъци. Мислех, че това е протест. А не скапан индиански танц, заяви Беченти, но въпреки това прибра пистолета в джоба на панталона си. Бигей посочи към проводниците за високо напрежение, които се събираха в края на платото, на около 800 метра разстояние. Нашата борба не е срещу този човек, а ето с това. Проводниците бръмчаха и пукаха, а звукът беше тих, но ясен. Май машината ви е включена, каза Бигей, като отново се обърна към форт и го изгледа безизразно. Сигурно ще ти е по-удобно да ни оставиш да си вършим своето. Форт кимна, обърна се и тръгна към бункера. Точно така, разкарай се, подвикна Беченти след него, преди да пратя куршум в белия ти задник. Когато Форт се приближи към охраняваната порта на Изабела, пукането и бръмченето на проводниците се засили и той усети как зловещият звук, едва ли не жив, изпраща лека тръпка по гръбнака му. В 8 без 5 Букър Кроули се настани в креслото в уютния облицован с черешово дърво кабинет в дома си на Дъмбъртън Стрийт в Джорджтаун, в плен на изключително силно очакване. Когато спец му обеща, че няма да похарчи парите си на празно, явно бе говорил сериозно. Неделната проповед беше като картечен откос. Сега Америка на кръглата маса щеше да изстреля втория откос. Удивително е, че бе постигнал всичко това с един единствен телефонен разговор, и с няколко плащания. Дори нямаше нищо незаконно, просто дарение на църквата, което се приспадаше от данъците. Лобистът обгърна с длан чашата си, за да я затопли и отпи глътка от обичайния си калвадос след вечеря. Съпровождано от шумна патриотична музика, логото на програмата се появи сред дигитален вихър от американски знамена, орли и патриотични символи. След това на екрана цъфна черешова кръгла маса, зад която имаше изображение на Капитолия. На кръглата маса седеше Спейц със сериозно и загрижено изражение. Гостът му седеше срещу него. Белокос мъж с костюм, по тайно лице, рунтави вежди и стиснати устни, сякаш размишляваше над тайната на битието. Музиката заглъхна и Спейц се обърна към камерата. Кроули се смая, че този човек, който наживо беше пълен тапак, бял бедняк, има толкова въздействащо присъствие от телевизионния екран. Дори оранжевата му коса изглеждаше почтено, с някак приглушен цвят. Кроули отново се поздрави. Привличането на проповедника беше блестящ ход. Добър вечер, госпожи и господа, и добре дошли в Америка на Кръглата маса. Аз съм преподобният Дон Спейтс и се радвам, че мой гост е доктор Хендерсън Крокър, изтъкнат преподавател по физика в Либърти Юниверсити в Линчбърг, Вирджиния. Професорът кимна мъдро към камерата, а изражението му беше самата сериозност. Помолих доктор Крокър да поговорим за проекта Изабела, темата на шоуто ни тази вечер. На онези от вас, които не са чували за Изабела, ще кажа, че това е машина за научни изследвания, построена от правителството в пустинята в Аризона и струва 40 милиарда долара от парите на данакоплаците. Много хора са разтревожени от този факт. Точно за това помолих доктор Крокър да ни помогне да обясним на обикновените хора за какво става дума. Обърна се към госта си. Доктор Крокър, Вие сте физик и преподавател. Можете ли да ни обясните какво представлява Изабела? Благодаря Ви, преподобни спейц. Разбира се, че мога. В основни линии Изабела е ускорител на частици машина, която разбива атома. Тя сблъсква атомите един в друг на висока скорост, за да ги разбие. И да провери от какво са съставени. Звучи страшничко. Ни най-малко. Има няколко такива машини в света. Те бяха от голямо значение, за да може Америка да създаде и да построи ядрени уражия. Освен това, помогнаха за полагането на теоретичните основи на ядрената енергетика. Виждате ли някакъв проблем конкретно с тази машина? Драматична пауза. Да. И какъв е той? Изабела не е като другите ускорители на частици. Тя не се използва като научен инструмент. Експлуатира се погрешно за постигането на определени цели, за доказването на една теория за сътворението, налагана от крайно атеистично и светски хуманистично настроени учени. Спейц изви вежди. Това е сериозно твърдение. Не го правя с лека ръка. Обяснете по-подробно. С удоволствие. Тази група учени атеисти вярват в теорията, че Вселената е възникнала от нищото, без направляваща ръка или първичен стимул. Наричат тази теория Големия взрив. Вече повечето интелигентни хора, включително и мнозина учени като мен, знаят, че тази теория почива на почти пълната липса на научни свидетелства. Теорията се корени не в науката, а в дълбоко антихристиянската нагласа, обхванала нацията ни днес. Кроули отпи още една дълга и топла глътка калвадос. Спейц отново се справяше блестящо. Това беше адски добър материал, демагогски облечен в научен и трезв език, при това от устата на физик. Тък му въдицата, на която определена група от американците щяха да се хванат. През изминалото десетилетие на практика, всяко ниво от управлението и университетската ни система е завладяно от атеисти и светски хуманисти. Те контролират парите от дарения. Те решават какви изследвания да се провеждат. Те заглушават всяко несъгласие. Научният фашизъм е навсякъде от ядрената физика и космологията, до биологията и, разбира се, еволюцията. Това са учени, които ни предлагат материалистичните и атеистични теории на Дарвин и на Лайл, на Фройд и на Юнг. Това са хора, които твърдят, че животът не започва с зачатието. Хора, които искат да провеждат ужасяващи експерименти с стволови клетки. С живи човешки ембриони. Това са привърженици на абортите, на така нареченото семейно планиране. Гласът звучеше провлачено, като самото въплъщение на разума. Кроули го изключи от съзнанието си, за да си помечтае за мига, в който ще принуди Язи да го наеме за двойно по-висок хонорар. Предаването продължи с още въпроси и отговори, вариации на една и съща тема, а след това последва поредният призив за дарения, още разговори. И още призиви. Гласовете барбореха ли барбореха? Усилваха се и заглъхваха като религиозен напев. Кроули си помисли, че повторението е душата на християнската телевизия. Наби го в дебелите им глави, пък им вземи и парите. Камерата се приближи в близък план до Спейц, когато той поде коментара си. Кроули слушаше с половин ухо. До сега Спец направи хубаво предаване. И мисълта, че племенният съвет също гледа и изпълваше Кроули с наслада. Явно Бог отръпва своята закрилническа десница от Америка. Кроули потъна в уют и пълна отпуснатост. Нямаше търпение да дочака онзи телефонен разговор в 4 часа в понеделник. Щеше да измъкне милиони от онези маймуни. Милиони. На езичниците и на привържениците на аборта, на феминистите и на хомосексуалистите на Съюза за граждански права на американците, всички, които се опитват да наложат светската власт в Америка. Посочвам всички тях с пръст и им казвам, ваше ще бъде вината за следващото терористично нападение. Може би дори щеше да успее да отруи хонорара си. Ето с това можеше да се похвали на приятелите си в клуб, Потомък. А сега са построили Вавилонска кула, тази Изабела, за да отправят предизвикателство към Бог на престола му. Но Бог не е страхливец. Той ще отвърне на удара. Докато Кроули потъваше все по-надълбоко в приятния си унес, една дума го сепна. Думата убийство. Приведе се напред. За какво говореше Спейц? Точно така, каза Спейц. От доверен източник научих, че, както се твърди, преди 4 дни един от главните учени от проекта Изабела, Руснак на име Волконски се е самоубил. Източникът ми посочва, че някои полицейски следователи не са толкова убедени, че става дума за самоубийство. Случият все повече започва да прилича на убийство, на вътрешна работа. Учен, убит от своите колеги учени. Защо? За да му затворят остатели? Кроули се приведе напред с напълно изострено внимание и жадно гледаше. Кой гений му беше подхвърлил тази новина за края на предаването? Може би аз ще мога да ви кажа защо разполагам и с друга новина от източника си, която наистина е шокираща. Самият аз не съм в състояние да повярвам. С едно бавно и изпълнено с драматизъм движение на ръката си с маникюр, Спейц извади един единствен лист, хартия и го вдигна. Номерът беше познат на Кроули. Джоузеф Маккарти пръв бе прибягнал до него през 50-те години. С помощта на листа информацията се превръщаше в солидна истина. Спейц поразклати листа. Ето тук е още една драматична пауза. Кроули се изправи в креслото, напълно забравил за питието си. Какво целеше Спейтс с всичко това? Трябвало е да пуснат Изабела преди месеци. Но не са. Има проблем с машината. Никой не знае защо, освен аз и източникът ми. А сега и вие. Поредното драматично разклащане на листа. Тази машина, наречена Изабела, има ум, тя е най-бързият суперкомпютър. Създаван някога. И тази същата Изабела твърди, че е. Той направи крайно внушителна пауза. Бог, остави листа, вперил поглед в камерата. Този човек познаваше силата на мълчанието, особено по телевизията. Кроули седеше на ръба на креслото си, опитвайки се да намести в съзнанието си тази бомба. Изключителният му вътрешен радар за политически неприятности показваше нещо голямо което бързо се приближаваше изневиделица. Това беше чиста лудост. Може би в крайна сметка не беше толкова умен ход да подаде топката на Спейц и да го остави да води играта. Може би трябваше още тази сутрин да изпрати на Язи нов договор, който да подпише набързо още тази сутрин. Най-накрая Спейц заговори. Приятели мои, нямаше да направя такова твърдение, ако не бях напълно сигурен във фактите. Източникът ми, Всеотдаен християнин и пастор, като самия мен, е на място и е получил това сведение направо от учените. Точно така. Тази гигантска машина, наречена Изабела, твърди, че е Бог. Правилно чухте. Твърди, че е Бог. Ако сведенията ми са неверни, каня учените публично да ме оборят. Спейтс се надигна от стола си, жест на който умелата работа с камерата придаде допълнителен драматизъм извиси се над зрителите като стълб от овладян гняв. Моля, настоявам. Грегори Норт Хейзелис, ръководителят на този проект, да се яви пред американския народ и да даде обяснение. Настоявам. Ние, американците, сме похарчили 40 милиарда долара, за да построим тази пъклена машина в пустинята, машина, създадена специално, за да докаже, че Бог е лъжец. А сега машината твърди, че е самият Бог – О, приятели мои, що за богохулство е това? Що за богохулство? 4. Форд пристигна на мостика в 8 часа. Когато влезе в залата, погледна към Кейт, към нейното работно място. Очите им се срещнаха. Не си размениха нито дума, но погледите казваха много. Другите учени бяха приведени над компютрите си, а Хейзелиес режисираше шоуто от своя въртящ се стол в средата. Машината бръмчеше, но визуализаторът си оставаше черен. Останалите отбелязаха пристигането му с няколко кимвания и разсеяни поздрави. Уордло го изгледа продължително, преди отново да насочи вниманието си към своето контролно табло. Хейзелиас му даде знак да се приближи. «Как са нещата горе?» попита той. «Не мисля, че ще имаме проблеми». «Добре, пристигаш тъкмо на време, за да видиш как осъществяваме контакт с нула». «Кен, как върви?» задържахме стабилно на 90%, каза Долби. А магнитът все още е наред. В такъв случай сме готови за старта, заяви Хейзелес. Рейд заеми мястото си пред контролния панел на детекторите. Веднага, що ми избухне логическата бомба, искам да се заемеш с нея. Джули, ти ще й помагаш. Алан, извърна се Хейзелиес. Еделстейн бавно вдигна глава от компютъра си. Следи едновременно, помощните сървъри и главния компютър. При първия признак на нестабилност прехвърли контрола над Изабела на трите P5595. Не чакай и пълния срив. Едъл сте кимна и натрака рязко нещо на клавиатурата. Мелиса, искам да следиш тази дупка в пространство-времето. Ако забележиш нещо, каквото и да било, което подсказва проблем. Неочакван резонанс, непознати свръхтежки или стабилни частици – и особено стабилни сингуларности. Пусни алармата. Знак с вдигнат палец. Разбира се, Тони, дори ако пуснем, и трите сървъра като поддържащи системите за сигурност ще останат включени. Не забравяй, че горе има протестиращи, които може да направят някоя глупост, например, да се покатерят по оградата. Слушам, сър. Хейзелия се огледа. Джордж. Да, обади се и днес. Обикновено няма какво да правиш по време на проба, но този път е различно. Искам да застанеш близо до визуализатора, за да можеш да четеш какво ни изписва логическата бомба и да го анализираш от психологическа гледна точка. Този код е написан от човешко същество и може да съдържа следа, по която да стигнем до автора му. Търси прозрения, идеи, психологически догадки и хрумвания всичко, което може да ни помогне да стигнем до самоличността на нарушителя или да пипнем логическата бомба. Чудесна идея, Грегори. Ще го направя. Кейт, искам те на контролната клавиатура, за да пишеш въпросите. Аз поколеба се Кейт. Хейзалиас изви едната си вежда. Да, бих предпочела да не съм аз, Грегори. Сериозните сини очи я погледнаха изучаващо, след това се насочиха към Форд. Ти нямаш какво друго да правиш. Искаш ли да задаваш въпросите? С удоволствие. Не е важно от какво ще питаш. Просто накарай малуера да не спира да говори. Рей се нуждае от стабилен поток от данни, за да може да проследи това нещо. Не задавай сложни и дълги въпроси, гледай да са кратки. Кейт, ако Айман засече или не се сеща за въпроси, бъди готова да се включиш. Не можем да изгубим дори секунда. Форд се приближи към компютъра и тя се изправи и му отстъпи мястото си. Той постави ръка на рамото й. Наведе се, уж за да разгледа екрана. Здравей, прошепна той и стисна ръката й. Здрасти! Кейт се поколеба и добави тихо. Уайман, обещай ми каквото и да се случи тук, независимо какво е, да започнем от начало. Ти и аз. Обещай ми, че случилото се по време на ездата ни до платото не е просто случайност. Лицето й беше силно зачервено. Тя се наведе, за да го прикрие и черната й коса се спусна като завеса. Обещавам, стисна ръката и той. Хейзелиас беше приключил с обсъждането на подробностите с различни членове на екипа и се бе върнал в средата на мостика. Огледа групата с блесналите си сини очи. Казвал съм ви преди и пак ще го кажа. Плаваме в непознати води. Няма да ви заблуждавам. Предстои да направим нещо опасно. Нямаме альтернатива. Притиснати сме до стената. Ще открием тази логическа бомба и ще я обезвредим. Тази вечер. В последвалото продължително мълчание на певът на машината се усили и затихна. За няколко часа контактът ни с външния свят ще бъде прекъснат. Каза Хейзелиас и суровият му поглед обходи залата. Някакви въпроси? Аз имам, обади се Джули Тибудо. Лицето й лъщеше от пот? а тъмните кръгове под очите й изглеждаха почти прозрачни. Косата й беше дълга, на клечки и се поклащаше, докато тя говореше. Да, погледна я Хейзалияс. Аз, заекна тя. Хейзалиас изви вежди и зачака. Тя внезапно избута стола си и се изправи. Колелцата засякоха на килима и тя залитна. Това е лудост, каза Джули силно. Имаме нагорещен магнит, нестабилен компютър и малуер, а сега ще напомпаме няколко мегавата мощност в машината. Ще взривиш цялата скапана на планина. Аз няма да участвам. Погледът на Хейзелиес за миг се стрелна към Уордлу, после се върна на Тибудо. Боя се, че вече е твърде късно, Джули. Как така твърде късно? Кресна тя. Махам се. Вратите на бункера са затворени, заключени и запечатани. Знаеш правилата. Глупости. Форд току-що влезе по предварителна оговорка. Вече никой не може да излезе до зазоряване. Дори аз. Това е част от системата за сигурност. ни. Ами ако избухне пожар или стане нещастен случай, стоеше предизвикателно стреперещо тяло. Единственият човек с кодовете за сигурност, който може да отвори вратата преди зазоряване, е Тони. Това е негово решение като началник на охраната. Тони. Никой не може да излиза Безстрастно, заяви Тони. Отказвам да приема този отговор, заяви тя и гласът се извиси в паника. Боя се, че трябва, заяви Хейзалияс. Тони, искам да изляза веднага, мамка ти. Гласът ти се извиси почти до писък. Съжалявам, отговори Тони. Тя се хвърли към него с цялото си тяло. Той я остави да приближи. Джули вдигна юмруци и той ги улови с лекота, когато тя замахна към него. Пусни ме, копеле. Заизвива се тя безпомощно. Спокойно. Няма да умра заради някаква машина. Джули рухна на гърдите му и зарида. Форд наблюдаваше невярващо. я да излезе след като го иска. Уордло го изгледа враждебно. Против правилата е. Тя не представлява опасност за сигурността. Погледния рухва. Правилата имат смисъл, заяви Ордло. Никой не си тръгва от Изабела по време на проба, освен в случай на заплаха за живота. Форд се обърна към Хейзелиес. Това не е редно. После се извърна и се огледа. Сигурен съм, че останалите са съгласни с мен. Обаче вместо съгласие видя несигурност. Страх. Не можете да я задържите против волята й. До този момент не си бе дал сметка до каква степен са попаднали под въздействието на обаянието на Хейзелиес. Кейт, извърна се той към нея. Знаеш, че това е нередно. Уайман всички подписахме правилата. Дори тя. Хейзалия се приближи към Тибудо и кимна на Ордло. Охранителят я предаде в прегръдката на Хейзалия. Тя се опита да се отскубне, ала той я стисна категорично, но внимателно. Риданията й започнаха да утихват и се превърнаха в хълцане и хлипане. Хейзалия се прегръщаше нежно, едва ли не с обич. Джули се облегна на гърдите му и плачеше тихо, като момиченце. Той я галеше по гърба и главата. Триеше сълзите и спалец и през цялото време мърмореше нещо на ухото й. След няколко минути тя се успокои. Съжалявам, прошепна Джули. Той я е потупа, поглади косата й и чувствено прокара ръка по пълния й гръб. Нуждаем се от теб, Джули. Аз се нуждая от теб. Не можем да се справим без теб. Знаеш го. Тя кимна и подсмръкна. Изпуснах си нервите. Извинявай. Няма да се повтори. Той я задържа в прегръдката си, докато тя напълно се успокои. Когато я пусна, Джули отстъпи назад, за бола поглед в пода. Джули, остани при мен. Обещавам ти, че ще бъдеш в безопасност. Тя отново кимна. Форд се втренчи в нея смаяно, докато не забеляза, че Хейзалиас го наблюдава с тъжно и благо изражение. Вече наред ли е всичко, Уайман? Форд срещна сините очи и не отговори. В задната част на караваната си извън блога пастор Ръс Еди седеше пред 20 екран на своя макинтош. Излъчването по интернет на Америка на кръглата маса тък му бе свършило. Мозъкът на Еди пламтеше, душата му гореше, а думите на преподобния Спейц все още отекваха в съзнанието му. Той, Ръсъл Еди, беше всеодайният християнин на място, който бе разобличил проекта Изабела. Проповедник като мен – ето какво бе казал преподобният спец на милиони зрители. Еди бе събрал изключително важната информация, като се бе изложил на огромен риск, напътстван от невидимата ръка на Господ. Времето не бе нормално. Несъмнено се задаваше справедливият гняв на Бога с цялата си огромна мощ. Дори скалите не можеха да скрият учените неверници от отмъщението на Всемогъщия Бог. Еди седеше пред притихналия си екран. А съзнанието му бе зашеметено от Божието величие. Величественият замисъл започваше да се очертава. Бог имаше план за него. Всичко започна със смърта на индиянеца, покосен от ръката на Бога. Пряк знак в очите на Еди за предстоящия Божи гняв. Краят бе надвиснал над тях. Защото дойде великият ден на гнева му и кой може устоя? Мислите на Еди бавно се върнаха към караваната. В занемарената спалня беше съвсем тихо. Все едно нищо не се бе случило. Само че светът се бе променил. Беше му се разкрил божественият замисъл за самия него. Но коя беше следващата стъпка? Какво искаше Бог от него да направи? Знак, трябваше му знак. Стисна Библията си с разтреперени от вълнение ръце. Бог щеше да му покаже какво да прави. Постави книгата с гръбчето надолу и остави да се отвори на посоки. Протритите страници се прелистиха почти до края, където се спряха разтворени на откровението на Свети Йоанна Богослова. Погледът му попадна на едно изречение: Не му се дадоха уста, които говореха големи думи и богохулства. Гръбнакът му като чели се сви от ледената тръпка. Този отказ бе една от най-ясните и недвусмислени препратки към Антихриста в цялата Библия. Потвърждение. Въпреки напрежението в стаята, помисли си, Форд. Опитът на максимална мощност беше още по-скучен втория път. В 10 часа Изабела стигна до 99,5% от мощността. Всичко ставаше както и предния път. Резонансът, дупката в пространство-времето, странното изображение в средата на визуализатора. Изабела бръмчеше, планината вибрираше. Сякаш по график визуализаторът стана черен и се появиха първите думи. Отново разговаряме. Започва и Лайман, нареди Хейзалиас. Форт написа, разкажи ми всичко за себе си. Усети как Кейт се навежда над него и наблюдава действията му. Не мога да ти обясня добре, кой съм, както и ти не можеш да обясниш, кой си на някой бръмбър. Рей, хващаш ли го? Попита Хейзелиас. Тършувам. Все пак опитай, написа Форд. Вместо това ще ти обясня, защо не можеш да ме разбереш. Джордж, следиш ли разговора? попита Хейзелиас. Да, отговори Инес, доволен, че търсят мнението му. Като ни казва, че не можем да го разберем, избягва опасността да се препъне в подробности. Давай, написа Форд. Вие населявате свят с мащаб някъде по средата между планковата дължина и диаметъра на Вселената. Като че ли е някаква паразитна програма? Обади се Едълстън, вперил поглед в излизащите на екрана данни копира се на друго място, изтрива оригинала и прикрива следите си. Да, съгласи се Чън. А аз пък съм пуснала цяла глутница вълци, които обикалят Изабела и търсят този паразит. Мозъкът ви е настроен много прецизно да борави с вашия свят, не да размишлява върху неговата основополагаща природа. Вие сте еволюирали, за да хвърляте камъни, а не кварки. Последите му съм, провикна Сечън приведе се над клавиатурата като главен готвач на топлата печка и неистово се залови на работа. Кодът препускаше пред нея на четири плоски екрана. Главният компютър се срива. Спокойно оповести Еделстейн. Прехвърлям контрола над Изабела на помощните сървъри. В резултат от еволюцията си, вие възприемате света по изконно погрешен начин. Например, вие сте убедени, че обитавате триизмерно пространство, в което отделните предмети описват лесно предсказуеми дъги, белязани от нещо, което наричате време. Това наричате действителност. Прехвърлянето приключи. Прекъсни захранването на главния компютър. Чакай, планът не беше такъв. Остро се обади долби. Трябва да се убедим, че Малуерът не е там. Дръпни шалтера, Алан. Едълстейн се усмихна студено и отново се обърна към компютъра. Исусе, чакай, скочи долби но вече беше твърде късно. Готово, заяви Еделстейн с силно тракане по клавиатурата. Половината екрани в периферията угаснаха. Долби стоеше прав и се поклащаше несигурно. Мина малко време. Нищо не се случи. Изабела продължаваше да напява. Получи се, каза Еделстейн. Кен, можеш да се успокоиш. Долби го стрелна ядосано с поглед и отново се настани на мястото си. Да не искаш да кажеш, че нашата действителност е иллюзия, написа Форд. Да, естественият подбор е създал у вас иллюзията, че разбирате истинската реалност. Но не е така. И как бихте могли? Да не би бръмбарите да разбират истинската реалност. Или шимпанзетата. Вие сте животни, също като тях. Еволюирали сте като тях, възпроизвеждате се като тях, имате същите основни нервни структури различавате се от шимпанзетата само по 200 гени. Нима е възможно тази нищожно малка разлика да ви направи способни да проумеете Вселената, след като шимпанзето не може да проумее дори една песачинка. Кълна се, че данните и този път идват от с нула. Възкликна Чън. Невъзможно, каза Хейзелиас. Малуерът е скрит в някой детектор. Изключвай и после рестартирай процесорите на детекторите един по един. Ще опитам, за да бъде разговорът ни полезен, трябва да изоставите всяка надежда да ме разберете. Още умни увъртания, заяви Инес. На практика не казва нищо. Форд усети нечия ръка на рамото си. Може ли аз да поема за малко? попита Кейт. Той дръпна ръцете си от клавиатурата и се отмести. Тя седна. Какви са нашите иллюзии? напечата Кейт. В резултат на еволюцията си, вие възприемате света като съставен от отделни части. А не е така. Още от първия миг на сътворението всичко е взаимно преплетено. Това, което наричате пространство и време, са просто видимите свойства на по-дълбока, основополагаща реалност. В тази реалност няма отделеност. Няма време. Няма пространство. Всичко е едно. Обясни ми, напечата Кейт. Колкото и да е неправилна, Собствената ви теория за квантовата механика се докосва до дълбоката истина, че Вселената е единна. Всичко това е хубаво, но какво значение има за живота ни днес? написа Кейт. Има голямо значение. Всеки от вас се мисли за отделна личност, с уникален и отделен разсъдък. Смятате, че се раждате и умирате. През целия си живот се чувствате откъснати и сами, понякога до отчаяние. Страхувате се от смъртта защото се боите да не изгубите самоличността си. Всичко това е иллюзия. Ти, той, тя, нещата около вас, независимо дали живи или неживи, звездите и галактиките, празното пространство между тях, това не са отделни и самостоятелни същини. Всичко в основата си е преплетено. Раждане и смърт, болка и страдание, любов и омраза, добро и зло, всички те са иллюзорни. Това са атавизми в процеса на еволюцията. Не съществуват реално. Значи прилича на убеждението на будистите, че всичко е иллюзия, ни най-малко. Съществува абсолютна истина, действителност. Само, че човешкият мозък ще се разпадне дори и само да зърне тази действителност. Внезапно Еделстейн, който беше станал от компютъра си, изникна зад форт и мърсър. Алан, защо ставаш от компютъра? Подехе изълияс. Ако си Бог, каза Еделстейн с полуусмивка на лице и с сключени зад гърба ръце и закрачи към визуализатора. Да престанем с това писане. Би трябвало да ме чуваш. Ясно и силно появи се отговорът на визуализатора. Тук някъде е скрит микрофон, заяви Хейзелиас. Мелиса, займи се. Намери го. Не се съмнявай. Еделстейн продължи невъзмутимо. Значи твърдиш, че всичко е единно. Ние обаче имаме система за броене. Едно, две, три. И по този начин аз отхвърлям твоето твърдение. Едно, две, три. Поредната иллюзия. Не съществува броимост. Това е математическо извъртане, заяви Еделстейн вече раздразнено. Нямало броимост, току-що го опровергах, като броих. Той вдигна ръка. Още едно опровержение. Показвам ти цялото число 5. Показа ми ръка с 5 пръста, а не цялото число 5. Системата ви за броене няма независимо съществуване в истинския свят. Тя не е нищо повече от една сложна метафора. Бих искал да чуя как ще докажеш това нелепо предположение. Избари си някое реално число. При вероятност едно си избрал число, което няма име, няма дефиниция и не може да бъде изчислено или записано, дори и цялата Вселена да се заеме с тази задача. Проблемът засяга привидно определимите числа като пи или корен квадратен от 2. Дори ако компютър с размерите на Вселената работи неограничено дълго време, няма да успееш да определиш точно което и да е от двете числа. Кажи ми, Еделстейн, как тогава може да се твърди, че такива числа съществуват? Как може квадратът или кръгът, от който произлизат тези две числа, да съществуват? Как е възможно да съществува измеримото пространство ако не може да бъде измерено. Едълстейн, приличаш на маймуна, която с героично умствено усилие се е научила да брои до три. Намираш четири камъчета и смяташ, че си открил безкрайността. Форд беше изгубил нишката на довода, но озадачено установи, че лицето на Едълстейн побледнява. Сякаш математикът е проумял нещо, което го е смаяло. Така ли, провикна се Хейзелес, който се приближи от мостика и избута Едълстейн настрани. Застана точно пред екрана. Говориш изискано, перчиш се, че дори думата Бог не може да опише величието ти. Добре тогава докажи го. Докажи, че си Бог. Не дей, не го карай да прави това. Намеси се Кейт. Защо не е по дяволите? Защото може да получиш каквото поиска. Едва ли той отново се извърна към машината. Чули? Докажи, че си Бог настана тишина и след това на екрана се появи отговорът. Ти създаде доказателството Хейзелиес. Но те предупреждавам, че това е последното изпитание, на което ще се подложа. Имаме важна работа и много малко време. Сам си го поиска. Чакай, обади се Кейт. Хейзелиес се извърна към нея. Грегори, ако ще го правиш, направи го както трябва. Нека да има значение. Не бива да остава никакво място за съмнение или за двусмисленост. Попитай нещо, което само ти знаеш, само ти е и никой друг в целия свят. Нещо лично. Най-дълбоката ти и най-лична тайна. Нещо, което само Бог, истинският Бог, би могъл да знае. Добре, Кейт, имаш право. Замисли се дълго и след това тихо каза. Добре, готов съм. Мълчание. Всички бяха престанали да изпълняват задачите си. Хейзелия се обърна към визуализатора заговори тихо и спокойно. Съпругата ми Астрид беше бременна, когато почина. Тък му бяхме разбрали. Никой друг не знаеше за бременността й. Никой. Ето ти задачата. Кажи ми какво име бяхме избрали за детето си. Отново последва тишина, изпълнена само с неосезаемата песен на детекторите. Екранът остана черен. Секундите се точиха. Хейзелиас и Сумтя. Е, това решава проблема ако някой се е съмнявал. В този момент, сякаш от огромно разстояние на екрана, изплува на фокус едно име. Албърт Лайбниц Гунт Хейзалиас, ако е момче. Хейзалиас остана неподвижен с безизразно лице. Всички впериха поглед в него в очакване на отрицание, което не последва. А ако е момиче? Провикна се Еделстейн и пристъпи към екрана. Ако е момиче? Как е щяло да се казва? Розалин Кюри Гунт Хейзалиас. Форд наблюдава напълно изумен, как Хейзелия се строполи на пода бавно и плавно, сякаш без заспал.